Слава да бъде ли ми тути, Господи, благодари ми ти, че преди да си събереме, ти си тук, дошъл си да изпълни своето обещание. Благодари ми ти. Благодари ми ти, че ти стоя верен до смърт на Голгота на кръста и взема върху нас греховете и проклетиите ни, за да можем и ние да бъдем свободни. Като се отречеме от духа на Антихриста, от духа на Сатана, от духа на лъже пророка и живееме вече променен живот. Помогни ни да променим живота си, да живеем променен живот, да захвърлиме, да се отстраним от греха или както казва апостол Петър, бягате от този свят, който за съжаление сега на халта и в църквите. Ние те молим нашето събрание да изобличаваш всяка проява на светски дух, всяка проява на духа на Антихриста, всяка проява на духът на лъже пророка. Господи, помогни ни да обмисляме нещата и да не говориме без да разсъждаваме и без да сравняваме това, което получаваме с верния еталон Словото на живия Бог. Благодариме ти, Господи, молиме те, поправяй ни, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцелявай ни и спасявай ни, Господи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, че ни събра на следобедна молитва. Молиме те, благослови това събрание, остани с нас, ръководи това събрание и всичко това молим. В името на Отца и Сина и Святия Дух, триединен Бог, в едно име поклон на името ти. Алилуя, Свята Тройце. Амин. Може да седнете. Извинявам се, благодаря за изобличението, за това, че съм казал предишни събрания, че е възможно Антихрист да бъде фалшив еврей. Защото има фалшиви евреи, които нали, аз като бех в Израел, там свещеника, православната църква казва, искаш ли да те направим евреи. На всеки еврей дават по 60 000 долара. Как се казва баба ти? Викам, едната ми баба се казва Ана, а другата е Ефимия. А, и двете стават. Ана е еврейско име и Ефимия е гръцко. Така че ще те направим евреи. И ето такъв еврей може да стане човек, и аз съм го казал в някоя проповед, че такъв фалшив еврей може да стане антихриста. Няма да стане. Не съм се поправил, сега се поправя. Няма да стане фалшив еврей. Защото ставаше дума, че някои велики евангелизатори проповядват, че може да бъде този президента на Турция, Ердоган, да бъде антихриста, че Путин може да бъде антихриста, че от Англия един брат ми сова, че Тръмп е антихриста, нито един от тия няма да бъде антихриста. Искам тук много християни грешат, едните християни говорят и хулят Тръмп, а другите говорят и хулят Путин. И нищо не знаете за тия двама. Защото нашите мили мълчат. Путин се причистява редовно. Има си изповедник, на когото се изповяда. Има си специален свещеник в президентството, който го информира за религиозните момента съдби на Русия. И неговото желание е руския народ да се върне към вярата в Бога. Същото нещо става и с Тръмп. Той заявява, но това не се говори. Тук нашите мълчат. На много места Тръмп говори, че Америка трябва да се свести и да се опомни, защото е отпаднала от истината и когато Америка се е държала здраво за Бога, е просперирала и народа е бил щастлив и благословен. И трябва да се върне вероучението в училищата. Така както е в Германия. Така както е в Германия. Той взима пример от Германия. А нашите пастери, аз съм се говорил с тях, 50-ти казват, никъде в Европа няма вероучение. Това е лъжа, нека да ме чуят. Лъжат.
Защото брат Мирослав вчера ми се обади, сутринта ми се обади отново. Неговите деца учат вероучение в Германия. Задължително вероучение. Задължително вероучение. И това не е вярно, че никъде бе проба не има вероучение. Защо? За да не има и в България. За да оправдаят това, което нашите управници искат. Нали? Децата да бъдат заслепени духовно. Да нямат духовна свобода. Да нямат християнски добродетели. За да може да бъдат манипулирани по-лесно. За това говоря. Не дейте говори по адрес на Путин. Грешите. По адрес на Тръмп. Грешите. По адрес на Ердоган. Грешите пред Бога. Не може Ердоган да бъде антихриста. Нито един от тия няма да бъде антихрист. Антихриста, запомнете му, ще бъде еврей. Чист еврей. От Дановото коляно. Така казват и следователите, и светите отци. Защото бащата на Дан каза, че той ще бъде, ще хапе хората като с аспидова отрова. Ще стои и ще ги хапе много. Той ще бъде коварен, ще говори като агне, а ще бъде в действителност вълк. Ще говори много благо като агне, а ще бъде вълк. И тук, между другото, много известен сега на шумял евангелизатор, много хубаво, много сладко говори, слушай го, много хубава проповед, да се възхитиш, да се насърчиш и накрая казва, не се притеснявайте, брати и сестри, и бъдещите ви грехове са простени. И хората се радват, ето това е такъв, Господ ни трябва и бъдещите ни грехове да са простени, ние да си грешиме, да вършим безобразие. Какво означава? Че много хитро този велик пастир, евангелизатор го използва духа на Антихриста. Гаделичка слуха на хората. Гаделичка ни слуха. Не се притеснявай. Аз обаче ви казвам, притеснявайте се. Притеснявайте се, защото Господ казва, покай се. Апостол Павел казва, покай се. Апостол Петър казва, покай се. Йоан Кръстител, покай се. Това е, което Господ ни предупреждава. Преди да почнем да пеем, искам да ви прочета това откровение, което Господ е дал на сестра Ивана Петкова. Нейната сестра беше болна от шизофрения. Ние се молихме за сестра и Бог и цари. Тя завърши висше образование и в момента е работи като журналистка в една телевизия. Ивана също имаше проблеми. Бог и цари. Тя е сега съвършено здрава. Святия Дух и говори директно и ето какво е чула. Директно от Святия Дух. Църквата спи духовен сън, от който трябва да се събуди. Светилниците не са запалени. Любовта не е гореща. Няма сила и помазани. Сребролюбие е... Сребролюбива е. Обича похвалата от този свят. Вместо похвалата от Бога. Не пази това, което е дадено. Разпилява, вместо да събира. Не разпознава времената. Не е готова да ме срещне. Аз призовавам към покаяние. Призовавам я да се изправи и да ми служи. Така, както аз желая. Давам време за поправление. После ще има наказание. Ще има наказание, ако църквите не се опомнят. Това е истина. Църквата, в момента евангелските църкви са разюздани. Разюздани, разпиляват. Разпиляват, масово се разпиляват нещата, които и дарби, и служение. Разпиляват се дарбите. Тие, които сте кръстени Святия Дух, говорите езици, говорите ли езици? Да. Кой?
Еди. Четири. Пет. Разбирате ли? Ама не да говорите една минута, а трябва да говорите с часове езици. Защото като говорите на езици, вие ставате ходатай. Святия Дух ходатайства за този, за оня, за втори, за трети. И ходатайства. И тогава любовта идва. И изпълва с любов. Къде е любовта между християните? Ние сме праведните, ония там баптистите са грешни, да не говорим па за конгрешаните и така нататък. Трябва да имаме любов към враговете. Имаме ли? Тие, които ни мразят. И тогава ще бъдем Христова църква. На истински Христов. Това казвам, защото и на брат Христо е дадено, че някаква врата отваря. На мене сънувах някаква врата отваря. Нали? Ели прозорец. Какви са тия врати и прозорци, дето ние може да ги отворим? Чрез отделната деноминация. В православната църква ще видите по този начин Небесното царство. Католическата от другата страна ще го видите. Пятидесетата ще го видите от трета страна. А влизането става само през една вратичка, тесна вратичка и тя се казва Господ Исус Христос. И църквата е Христова. Христова църква. Независимо каква е. И там ще влезат християните. Така. Песен. Yeah.
Казвайте вие. Вярваме в Словото Божие. Когато ученика или студента е на изпит,
Учителя мълчи. Разбрахте ли? Да. Затова Бог чака да те изпита, да те види докъде ще стигне. Почваш да роптая и казва, защо сега учителя мълчи? Трябваше да ми подскаже. Нека да ти подскаже. Ти трябва да си научиш урока. Нали? Нали знаете какъв урок? Урока е, ще ви го каже брат Панталей. Извикай със цялата си душа и Господ ще ти чуе. Извикай към Господ. И Той е готов да ти чуе. Не се колебай, не се лутай на самата, ама дали ще ми чуе Господ? Ми това вярваха Бааловите пророци. Илия. О, ма днеска е свети Илия, нали? Да. Всички илиовци, илияни, честити ми ден. Какво им каза пророки? Викайте, че Баал може да е заспал. Ели, нека да е на път отишъл, да го събудите. Стреснете го, викайте. И те викат ли викат? Викат хора. И когато той се помоли, Господи, покажи на този народ, че има Бог в Израел. И той е Бог Баал, който от те го читаха, че е Бог на дъжда, Бог на от негови жени са Ашера, там и кои беха, на Русата и на не могло, нарочно се моли пророк Илия, за да им покаже, че това не е никакъв Бог, че няма да има дъжд, докато Господ не каже, айде Вал да ви докара дъжд, няма дъжд. Защо? Защото е лъжлив Бог, фалшив Бог. И днеска България има такива, които се надяват на фалшиви богове. Пълно е България с езически богове, с надежда на екстрасенси, на какви ли не такива учители. Надежда за онзи ден. Говореше там един журналист и хвали там някакъв артист, какъв беше голяма работа, че е получил някакъв голема награда. И този журналист му казва, защото миналия си живот, вие сте били еди какво си. Ето ги, журналисти, артисти си вярват, миналия живот са били принцеси, принцове и не знам какво. Какъв е това Бог? Лъжлив. Лъжлив Бог. Нашия Бог казва, на човека е дадено един път добре и после съд. Съд. И така, отговарям на този брат и на всички останали, които казвам, а защо Бог мълчи, а защо Бог не ми отговаря? Ами той те чака да си държиш изпита, да ни вярваш, преди да истина вярваш. Ели се разколебаваш, ели казваш, може да го има, може да го няма. Или пък, ако си съмняваш, постави някакво условие, дали Господ те чува. Дойде ми на гости една моя племеничка, на моя първа братовчерка, дъщеря. И казва, когато ти преди много години, преди 50 години ли е било, съм говорил на баба й, на нейната баба и нейния дядо, тя е запомнила един случай. Аз съм го забрал. Пътувах, останах в Девня, вечерта до късно и няма никакъв превоз. Не е като сега 1000 коли да минават през 5 минути. Нито кола, нищо. И аз тръгвам от Девня до Варна. 24 км пеша. И вървях, вървях, вървях и си изморих. И си казвам, наближавам 13-я км и казвам до Варна. Казвам, Господи, ако ме виждаш от небето и виждаш, че си изморих, моля ти се, изпрати ми някакъв превод. Изпрати ми някакъв превод да ме закара във Варна. И когато се изравних с километражния камък, аз съм до камъка, от лявата ми стена изкърцаха гуми и една гума на един моторист. Моториста спре и казва, човече, за къде е пътуваш? Викам за Варна. До Варна е далече. Викам, тук пише 13 км. Качвай се отзад да те закарам. Качих се отзад и косата ми се изправи.
Господи, благодаря ти, че ми прати превозно средство. Тя е била малко детеце и се играла и е слушала какво си говорим с баба и дядо. И това го е запомнил. Затова говорете тия свидетелства, разказвайте ги. Те са живи свидетелства. Разказвайте на деца, внуци да слушат. Аз си спомням, вика, ти говореше на баба и на дядо, те вика, а има Господа, може да има, може да има. Ама това детенце е повярвало, че има. Че има. Не може така да стане случайно. Точно на 13 километър от пристига превод. Така и вие. Моля ви се, свидетелствайте. От това църквата е отпаднала. Отпаднала е църквата. И аз съм съгласен с това, което е дадено сестра Ивана. Църквата е отпаднала от служение. Отпаднала от свидетелство. Не свидетелство за Исус. Църквата се занимава с други работи. С танци, с барабани, с нали, какво прави тая църква. Нейната задача каква е? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Ама искаме да видим чудеса. Нема да видите чудеса, докато не е благовестен. Редът при Бога е такъв. Отиваш и благовестваш. И тогава повърш чудеса. А църквата иска да види чудеса, за да повярва. И не мога да се разбереме с брат Христос тия чудеса. Извинай, брат Христос, че. Защото той на всеко събрание казва, ето чудесата, чудесата правят вяра. А аз ви казвам, вярата е дар от Бога. Вярата е дар от Бога. Може да видите чудеса и да не вярва. Може да гледате чудеса. Сега аз си сетих по пътя, говорих ми за чудеса. Розенберг е идеолога на национал-социалистът в Германия. И когато му задават въпроса, защо вие не вярвате в чудесата, които Господ Исус Христос е извършил в четирите евангелия, той отговаря, Исус Христос е бил в Индия и в Сирия и в Сирия се е научил да прави сирийски магии. Повярва ли Розенберг? Но не е повярвал. Нема да повярват хората. Повярва ли Ирод? Повярваха ли тия фарисеи, които видяха и царението на хромия от майчена отрова? Двамата апостоли Петър и Йоан му казаха, злато и сребро нямам, това, което имам, това ти дава. Той скочи ли? Почна и да ходи? Почна. Какво направиха фарисеи? Арестуваха Петър и Йоан и ги караха в затвор и казаха, забраняваме и ви в това име няма да говорите повече. Повярваха ли? Не повярвам. Така са и днесните атеисти. Нема да бъде. Да види, пак не вярват. Пак не вярват. Генерал Шипков видя и царението на жена му. Рак на белия дроб. Професорите в правителствената болница казаха, на жената остават 5-6 дни живот. Тя вече няма бел дроб. Отидахме, помолихме се, на другия ден тя отива пеша в правителствената болница. Кой те докара тук? Пеша дойдох. Как пеша ще паднеш по улицата да умреш? Ти нямаш бел дроб. Имам, докторе, имам. И докторът казва, стават ти чудеса. И мъжа и видя това. И след 10 години той се разболя от рак. И тя му казва, моли се на Бога, Господ ще ти изцери. И той отговаря, аз вече го направих, ама не вярвам да има Бог. Е, как ще стане? Аз вече се помолих, ама не вярвам да има Бог. Вие разбирате ли, че гледат и не виждат, казва апостол, това пророк Исаия. Гледат и не виждат. Слушат, ама не чуват. Или гледат, но не забелязват. Това сме и днешните човеци. Да се молим и за България, защото съжалявам, но сигурно ще има наказание за тия, които не са чули. Господ даде, е дал на една сестра това откровение, аз вярвам, че от Бога. И затова ви казвам, вярвайте и се молете за България. Молете се съвсем сериозно.
Църквата спи, духовен сън, от който трябва да се събуди. Светилниците не са запалени. Любовта не е гореща. Няма сила и помазани. Сребролюбива е. Обича похвалата от този свят, вместо похвалата от Бога. Не пази това, което й е дадено. Разпилява вместо да събира. Не разпознава времената. Не е готова да ме срещне. Аз призовавам към покаяние. Призовавам я да се изправи и да ми служи така, както аз желая. Давам време за поправление. После ще има наказание. А сега да видим едно подобно откровение в Библия. Да видим там какво пише за една такава църква. Разбира се, църквата разбирайте всички деноминации. Не Булина Ливада или не Александър Нивски. До ангела на Лаодикийската църква напиши, тъй казва Амин, верният и истинският свидетел, началото на Божието създание. Зная твоите дела. Ти не си нито студен, ни горещ. О, дано да беше студен или горещ. Така понеже си хладък и нито горещ, нито студен, ще те изплювам, изблювам из устата си. Защото казваш, богат съм, разбогатях и от нищо не се нуждая. А не знаеш, че си злочест и клет, сиромах, сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, и да не се виждат срамотите на твоята голота, и сочна маса намажи очите си, за да виждаш, които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. И тъй, бъди ревностен и се покай. Прилича ли на това откровение, на това? Прилича. Църквата е богата, сребролюбива, десятъците, пиеме крадете, пиеме крадете. Споме крадете с десятък. Къде има в Новия Завет десятъци? Никъде. Защо им са десятъци? Ами за да богатеят. А после, като дойде после, ние стигнахме до четвърта глава, да се изправим. Когато те говореха към народа, изстъпиха се пред тях свещениците, войводите при храма и садокеите, които се ядосваха, задето ония получаваха народа и проповядваха в Исусово име възкресение на мъртвите. И тураха ръка на тях и ги задържаха до сутринта, защото вече се беше свечерил. А мнозина от ония, които слушаха Словото, повярваха и броят на мъжете стигна до 5000. На другия ден се събраха в Йерусалим техните началници, старей и книги. И първосвещени Кана и Каяфа, и Иоанн, и Александър, и колкото бяха от първосвещенически род. И като ги изправиха насред, питаха ги с каква сила или в чьо име сторихте вие това. Тогава Петър, като се изпълни с Дух Свети, им рече: началници народни и старей израелски, ако ние сме днес от разпит за едно благодеяние към немощен човек, как е той и царен, то нека бъде знайно на всички вас и на целия народ израелски, че чрез името на Исуса Христа Назорея, когато вие разпнахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез Него Той стои пред вас здрав. Този е камъкът, който пренебрегнат от вас зидарите, стана глава на ъгъла и в никого други го няма спасение, защото под небето няма друго име на човеци дадено, чрез което трябва да се спасим.
И като виждаха смелостта на Петра и Йоанна, и като разбраха, че са безкнижни и прости човеци, чудеха се, пък и добре знаеха, че те бяха с Исуса. Но като виждаха и церения човек да стои с тях, нямаха какво да възразят. И като им заповядаха да излязат, и Сенедриона съвещаваха се помежду си и думаха, какво да правим с тия човеци, защото на всички, които живеят в Йерусалим, е известно, че бележито чудо стана чрез тях. И ние не можем да отречем това. Но за да се не разгласи това още повече между народа, нека строго да ги заплашим, да не говорят вече за това име на никой човек. И като ги повикаха, заповядаха им никак да не говорят, нито да получават в името Исусо. Но Петър и Йоан им отговориха и рекоха, съдете, дали е справедливо пред Бога вас да слушаме повече, нежели Бога? Защото ние не можем да не говорим за това, що сме видели и чули. А те като ги заплашиха, пуснаха ги, понеже поради народа не намираха как да ги накажат, защото всички прославяха Бога за станало. А човекът, с когото стана това чудо за най-целени, имаше повече от 40 години. Когато ги пуснаха, те дойдоха при своите и разказаха какво и бяха говорили първосвещениците и стареите. А те, като ги изслушаха, единодушно дигнаха глас към Бога и казаха, Владико, ти си Бог, който си сътворил небето и земята и морето и всичко, що е в тях. Ти си, който чрез Духа Света го с устата на отца ни Давида. Твоя раб се казва, защо се развълнуваха народите и людите замислиха суетни неща? Въстанаха царете земни и събраха се князете заедно против Господа и против Неговия помазаник. Защото наистина се събраха в Твоя град против святия Твой син Исуса, когато си Ти помазал Ирод и Понтий Пилат и езичниците и с народа израелски, за да сторят това, което Твоя ръка и Твоя воля бе предупредила да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на Твоите раби с пълно дръзновение да говорят Твоето Слово, като простираш Ти ръката си за изцеление и да стават чудеса и лишби в името на Светия Твой Син Исуса. И след като се те помолиха, потресе се мястото, дето бяха събрани, и всички се изпълниха с Дух Святи и дръзновение, и говореха Словото Божие. А множеството повярвали имаха едно сърце и една душа, и никой нищо от имота си не нарича се своя, но всичко им беше общо. Апостолите пък свидетелствуваха с голяма сила за възкресението на Господа Исуса Христа и голяма благодат беше върху тях всички, понеже им нямаше ни един, който да... Моля? Помежду им. Помежду им нямаше ни един, който да се нуждае, защото които притежаваха земи или къщи, продаваха ги и донасяха цената на продадени. И слагаха пред нозете на апостолите и се раздаваше всеки му според нужда. Така Йосия, наречен от апостолите Варнава, който значи син на утеха, левит, родом от Ципър, който си имаше нива, продаде я, донесе парите и ги сложи пред нозете на апостолите. Амин! Тая четвърта глава е свързана с втора и трета глава, когато стана и царението на
този човек, който беше болен от майчина отрова. Свързана е с това, което стана на 50-ти. И тая сила вече беше дадена на църквата и апостолите се промениха. Но Ана и Кефа, първосвещениците, промениха ли се? И се промениха. Аз съм сигурен, че когато Исус беше разпъдат на кръста, ако Ана и Кефа беха там и казаха: ако си син Божий, слез от кръста, за да повярваме. И ако Исус беше слезнал от кръста, нямаше да повярва. Нямаше да повярва. И да беше слезнал от кръста, нямаше да повярва. Това е положение. Вярата е дар от Бога. Вярата е дар от Бога. Тя не се купува. Тя не се научава. Тя не може да се научи в никой университет, в никое семинарие, в никой богословска семинария или богословски факултет. Не може да се учи. Това не значи, че не трябва да учим. Напротив, децата още от малки трябва да им се четат притчите, да им се чете Словото Божие, да свикват с Божието Слово от манички. Трябва да учим, но вярата е дар от Бога. Ако Господ не ти даде, нали, вяра не се получава. Ето, ние виждаме, че маса хора изповядват, свещеници, че не вярват във възкресението на мъртвите. Хората отиват да учат на Запад и се оказва, че там студентите в богословските факултети не вярват, че ще има възкресение. Те вярват, че ще има благословение, ще има просперитет, ще ставаме милионери, ще бъдем добре, няма да имаме проблеми, няма да имаме болести, няма да имаме и всичко ще бъде наред, ще ядем и ще пием и ще веселим. Както казва Еклесиаст, и това много ни харесва на съвременните християни, защото той говори, това е суета и онова е суета и затова е аз пия и се весели. И аз пия и се весели, обаче там имаше един богаташ, който много му обродиха ниви. Ей, сетих се какво ще направя, сега ще направя едни големи складове, ще ги напълна и после ще кажа на душата си: душо, и аз ще пия, имаш много за много години. Обаче Господ му каза: безумецо, тая нощ ще ти изиска в душата. Къде си тръгнал? Къде си тръгнал да трупаш? И ето, разбрахте ли? Видяха и церени. Не можеха да противоречат, защото той беше до апостоли. И ето събраха се войводи, първосвещеници, Ана и Кайафа, които осъдиха Исус, Йоан и Александър и другите от първосвещенически род. И като ги разпитаха, строго им запретиха да не говорят повече в това име. Защо толкова не го обича това име, Исус? Защо не го обичат Исус? Защо хората в този свят не обичат Исус? Какво им е направил Исус? Защо не го обичат? Не го обичат. Ето, аз казвам това, нали, нямам нищо против Стоян Владимиров, озе полковник, бил е началник на градско управление, първо на 6-то район, после на градско управление. Дойде и ме агитираше в работите и каза: Петре, дисциплиниран работник, ти си много добър специалист, обаче си много заблуден, ама много си заблуден. Викам, какво съм заблуден? Ма вика, Исус Христос изобщо не е същество. Той е митическа личност, измислена личност. Той е мит, като нашия крали Марко. И аз го попитах: а ти обичаш ли го? Кого? Исус Христос. Подскочи от стола, развика се: мразя го! Мразя ваш Исус Христос. Това доказва неговото съществуване. Как? Не може да мразиш нещо, дето го няма. Но защо го мразиш? Много ми е интересно, защо мразите Исус Христос, Господа атеисти? Защо го мразите? Какво ви е направил? Заблуждава народа.
Какво ме заблуждаваме? Мен какво ме заблуждава? Идва при мен един от началниците и почва. Абе, ти ли си най-големия специалист тук в завода? Ти ли си най-големия? Аз работя тук 20 години в този монтаж. Маса работници по 20-30 години работят. Ти вчера дойде тук. Оп! На Петър Велев, златна значка на Министерство на машиностроя. Защо на тебе, бе? Ти ли си най-големия работник? Аз си свиркам. Не в красиви речи и волби. Той взема един чук, удари по тезяфа и като побегна по пътеката и крещи. Бесяваме твоето спокойствие! Разбрахте ли ви защо го мразят? Защото Христовото присъствие бесява атеистите и грешниците. Бесява. Защо? Ами защото четете в притчи, ще видите на колко места има. Не изобличавай нечестивия, защото ще те намрази. Защо ще те намрази? Нема нужда да му говориш на нечестивия. Самото твое присъствие, в присъствието на нечестиви човеци, ги дразни. Защо ги дразни? Апостол Павел казва защо? Защото във вас е Христовия дух. Защото във вас е Христовия дух и този дух ги дразни. И те ги дразни, че ти не тичаш заедно с тех в крайния разврат. И има и още нещо. Така пише, така казва Писание. Пияницата мрази трезвения. Защо го мрази? Трезвения какво му прави на пияница? Нищо не го прави. Обаче той мрази трезвения. Защото не се е напил като прасе, като него. А стои трезвен. Мрази го. По същия начин блудницата и прелюбодейката мразят девицата. Така пише, не съм го писала. Защо я мразят девицата? Какво им е направила на тек? Тя не ги мрази, не се занимава с тек. И говорят, нали, за тия, ми, примерно, монахини. Не, нема такива. По същия начин бърщолеват глупости и аз ще помоля брат Георги или някой от вас да напечати за родословието на Исус Христос, за братята, така наречени братя, и да се пръсне тук всеки един от вас, за да не попадне някой под проклятие. Защото масово се тиражира сега в България братята на Исус Христос, които били родени от Дева Мария. Няма такива братя. Няма такива братя. В Библията ясно е написано. Другата Мария, майка на Яков и Йосия. Не може Яков и Йосия да бъдат родени един път от Мария Алфеева и един път от Дева Мария. Не може да бъдат. Писано е от кого са родени. И тия, които го разпространират и теражират, са под проклятие. Директно им казвам на тия хора, че няма да видят лицето на Бога. Съжалявам. На един много уважам от мен пастир, който е казал в събранието. Дева Мария ги е родила и веднага се разболя от рак и си замина 20 дена след тая декларация. Или речем един месец. Не си играйте с огън. Аз съм длъжен да ви предупреда. Всички ония, които проповядват, че Яков, Йосия, Симеон и Юда ги е родила майката на Исус, сте под проклятие. Ако ще да сте пастири, ако ще да сте владици, папи, патриарси, вие сте потанател. Защо сте потанател? Защото така казва Писанието. А който ви проповядва, получава нещо по-друго от това, което ние ви казахме, да бъде анатема. Какво значи анатема? Отлъчен от църквата и обречен на вечно унищожение. И ние сме свидетели. Хора, които проповядват това, не получават и царени. Молиме се, викаме, молиме се, не получават и царени. Защо? Защото са под проклятие. Ама ние сме изследвали. Нищо не сте изследвали. Нищо не сте изследвали. Просто сте приели една лъжа и сте я повярвали, която ви е сервирана от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Вие сте я нагълтали, защото ви е казана от велики евангелизатори,
които са отстъпили от истината, великите евангелизатори. И за това се вслушайте в думите, които брат Димитър каза преди 3-4 събота. От запад идват в България лъжливи учения, запомнете го. От изток пристигат лъжливи религии. Лъжливи религии! Идва един мой мил брат, много уважаван от мене, донеси ми череши, Бог да го благослови, нещо друго там, радва се, нали, ако трябва, купил се кола, да му е честита, да пътува с нея, може ли и вика да ти направи един масаж? Може. И почна да върти. Така, какво е това? Ако пресура, какво е това? Източна лъжлива религия. Спри. Източна религия. И тогава ще почнете да ви тропа, да ви се чука, да ви гази нещо, ще ви гази. Бягайте от източните религии и бягайте от западните учения. Бягайте. Имаме си Библия. Дойде ли некое учение? Нали, казах ви за този. Много симпатичен, ама много хубаво говори човек. Ама огромни зали го слушат. И всички му ръкопляскат. И много хубави работи каза. Ама много цитира словото, ама познава словото, ама го знае като магнитофон. Е тук, оттам сте и накрая. Не се притеснявайте, брати и сестри. И бъдещите ви грехове са простени. И народа ръкопляска. Слава на Бога! Бъдещите ни грехове са простени. Така ли? Не. Простени ли са бъдещите ни? Не. Какво каза Исус на оне, който беше болен от 38 години? Какво му каза? Простени ли са му грехове? Беха му простени, защото той не можеше да ни получи изцерение, ако Бог не му беше простил греховете. Обаче, какво му каза? Иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво е по-лошо? И смърт. По-лошото е смърт. Какво е целта на проповедта? Човеците да се промени. Да стане промяна. Иди си, не съгрешавай вече. Това иска Господ. Да се променим. И вече да живееме живот, който е по Божията воля. Така както Господ иска така да живеем. Нема начин да не съгрешим пак. Нещо да не се отклони, защото сме човеци. Но да се стараеме да живееме и да ходиме, както е писано тук, в обновен живот. Обновен живот. Не същия живот, който преди сме вършили в безобразие и така нататък, а обновен живот. Затова дойде Исус. Това проповяда. Покайте се. Покайте се. Проповядваха апостолите. Двамата апостоли. Сега ние ще ви забраним. Няма да говорите повече. Няма да говорите, няма да проповядвате. А какво им казаха апостолите? Ваши преосвещенства, нали, първосвещеници на Израел. Помислете, разсъдете, кое е по-важно и по-правилно? Вас ли да слушаме или Бога? Вие отговорете, вас ли да слушаме или Бога? Казвал съм го, обажда ми се по телефона някакъв човек и казва: ей, на тебе кой те е разрешил да проповядваш? Бог ми разреши. Бог, ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой се обажда? Знам. Кой? Ами викам некой атеист, антихрист или комунист. Ще ти дам аз на тебе един антихрист. Аз съм началника на дирекцията по вероисповеданието. Забранявам ти да проповядваш. Брат Желев, той се казва Иван Желев, моля те да разсъдиш, теб ли да те слушам или Бога?
Бог ми каза, стани и говори на тоа народ, защото българският народ загива от липса на знание. Загива! Вчера бех в Брешник, изведнъж, там Мещица ми се казва това село, ни пречиха пътя едно дълго шествие, погребели. Изпращат някой жител на този свят. И ние стояхме, чакахме, бързахме, но не можахме да стигнем. Както и да е, все пак след това ни прави един дъжд. Човека е до тук. Има мор в България. Има мор в България, който се крие от мен. Искам да ви кажа в книгата в Долно Камарци, в църквата православната, има регистър. В този регистър от 1900 година са записани хората, които са кръстени в църквата, които са се родили, тогава всички са се кръщавали. Не е имало такъв, който да не се кръщава. И хората, които са умирали. В 1900 година свещеник Иван Михов ми каза, 1900 година в село Долно Камарци са погребани 6 души. Цялата година 6 души. 1986 година от 15 юли до 15 август са погребани 30 души. Точно за един месец. 30. Какво значи това? За една година 365 души си заминава. Мор. Мор в България. Защо? Поради липса на знание. Липса на знание. Той е народ. И знаете ли кога стана с този регистр? И аз го поисках, викам, дай ми да си извада некои работа. Вика, заповядаха ми от синода да го взема от църквата и да го занеса в митрополията. Скриха го. Скриха го, да не се види истина. Разбирате ли какво става? Защо е така? Няма да говорите в това име. Няма да се говори на децата в това име. Няма да се учи вероучение. Когато ме разпитваха в Държавна сигурност, питам, къде са братите Куличи? Ами затвора, там им място. А защо съм затворен? А как защо бе? А те развиват трескава религиозна пропаганда. Те развиват трескава религиозна пропаганда. Познавате ли го Димитър Куличи? Да. Познавам. Той трескава религиозна пропаганда ли? Какво прави той? Разяснява ви писанието. Чете от Евангелието и ви говори това, което пише в Библията. А какво пише Библията? Какво пише в тая Библия? Да се обичам, да не крадем, да не лъжем, да не нарушаваме заповед, да бъдем лоялни граждани на тая република. И когато този народ слуша такива хора като него, ако всички българи го правили, ще трябва да затворят, да не има затвори в България. А сега какво е в България? Претъпкани са затвори. И нови затвори откриват. Защо? И защото не искат, защото мразят Исус. Защото, разберете, този свят не обича нашия Господ Исус Христос. Не го обича. Не го обича. Защо? Защото казва, че делата му са зли. И затова тия първосвещеници, те не са случайни хора, те са първосвещеници. Те са днешните митрополити или патриарси на Израел. И те не го обичат Исус Христос. Защо не го обичат? Защото техните дела са зли. Защо са зли? Защото те предадоха Исус. Те искаха да бъде разпанат. Те са виновни, че го разпанат. И сега неговите последователи. Забраняваме ви в това име да говорите. Защо ми забраняваш, бе брат?
Иване, професоре, защо ми забраняваш да проповядам? Не съм ти разрешил от комитета, не ти е разрешено от дирекцията. Ако апостолите бяха търсили разрешение от комитета по вероисповедание и от дирекцията по вероисповедание, България да я няма. Защото ако българите не бяха се покаяли, не беше да има България. Тук е имало траки, илири, печенези, кумани. Има ли ги сега? Има ли такава държава? Нема. Защо? Защото не приеха християнство. Защото трябва да благодарим на този мъдър български цар Борис, покръстител на България. И сега говорят глупости, България БГ. Той е цар е бил жесток, той е избил маса родове, такива, нали, прабългарски родове. Това е лъжа. Лъжат по телевизията. Защо? Защото не обичат Исус Христос. Защото ги яд, че българите са християни, са приели християни. И за кой говореха скоро за някакъв голем писател? Стефан Цанев. Стефан Цанев. Какво беше казал? Сгрешили сме българите, трябвало е да приемем исляма. И че... И сме, че сме приели един безпомощен Бог, провисен на кръст. И сме приели един безпомощен Бог, който е увиснал на кръст. И на Стефан Цанев произведенията са в библиотеките на сестрите и братя. И те го почитат като много велик писател Бога. И не само той, още един писател има в библиотеките на християните. Между другото, той е писал, писали хубави неща за Матей, Миткалото, за Левски, но, но преди да си, отиде от този свят, той живееше там по Родопите. Много известен писател Николай Хайтов. Преди да си отиде, аз го чух по телевизията да казвам. Ние, българите, сме допуснали голема грешка, като сме приели християнството. Трябвало е да си останем да приемем еврейската религия. Око за око и зъб за зъб. И някой от слушателите му каза. И тогава щехме да останем без очи и без зъби. Защото има българска пословица. Око за две, зъб за чене. Не знам дали сте чули. Това щеше да стане с Бога. Без ченета и без очи. Око за око, зъб за зъб. Велик писател Николай Хайтов казва, че е по-добре да сме приели еврейската религия и да сме останали око за око и зъб за зъб. И защо е така? Ами защото не иска народа да приеме вярата, религията на любовта. Да обичаш ближни. Казах, той е пример по-миналата седмица. Бех при една била сестра, която е на 100 години. Тя е родена 1919 година. И тази година навършва 100 години. И аз си казвам, сестра Роси, Бог много те обича. Много те обича, че ти е подарил това дългодействие 100 години. И тя казва, така е, но има и още нещо. И аз го обичам. Винаги съм го обичал. Е толкова ли е трудно, той е Бог да го обичаме. Да обичаме Исус, бе, толкова ли е трудно да го обичаме. Слушах Илия Милан проповед, той каза, баща ми беше много кура. Българ. Когато научи, че аз съм станал християнин, казва, ще ти отрежа главата да ме срамуваш пред хората. Ще ти отрежа главата. И аз му казах, татко, знаеш ли защо стана християнин? Защото много те обичам. Теб много те обичам и искам и ти да станеш християнин. И той корал българи, се просълзи. За първ път в живота си видях баща ми да се просълзи. За първ път.
Защо така реагират нашите родители, нашите родини? Не се очудвайте, не се очудвайте. Отзи ден имаше едно предаване по другата пловдивската телевизия и там говореха някакви поучения на някои от светиите. Там цитират обикновено старовременните светии и те казват: ако родителите, майката и бащата, те прокълнат за това, че си станал християнин, не се притеснявай. Не се притеснявай, защото Господ няма да приеме такава хлеба. Напротив, радвай се. Радвай се, но се моли за бащата и майката. И като се молиш и от сърце им прощаваш, Господ ще ги привлече към теб и ти ще изживееш радостта на техното обръщане. Ще видиш техното обръщане. Защото ми се обаждат брата и сестри, казват: баща ми е неверваш, баща ми псува. Псува християните, псува вярата. Кълне ме, не бой се. Не бой се и да те кълне, стой твърдо. Стой твърдо. И сега възниква такъв въпрос. Свещениците ли да слушаме, когато трябва да кажем истината в Словото Божие? Пастирите ли да слушаме или Словото Божие? Родителите ли да слушаме или Словото Божие? Словото Божие. Словото Божие. Това, което казва Божието Слово. Защото Исус предупреди, някой от вас ще бъдат намразени от родители, други ще бъдат намразени от децата си, за това, че са повярвани. Защото им пречат на кариерата. Баща му и майка му вярващи. Той не може да се издигне. И така, разсъдете, вие, които ни съдите и викате, нямате право. Вас ли да слушаме или Бог да слушаме? И какво повярваха ли, не повярваха? Заплашиха ги. Заплашиха ги. Пуснаха ги, но ги заплашиха да млъкнат и да не проповядват. Обаче Словото Божие не се връзва, не може, не може да се върши. Така и ние, ако някой от вас го заплашва да мълчи, да не се притеснява, преди мен да се заплашвали, преди Димитър Куличев да се го заплашвали, преди вас да са ви заплашвали, Исус са го заплашвали и апостолите са ги заплашвали. Ако моето слово приеха, и вашето ще приема. Ако моето слово отвърлиха, и вашето ще отвърли. Тие, които ще ви приемат, и мен щеха да ви приемат. И по-надолу ние четем, че апостолите се върнаха в църквата и разказаха всичко, каквото беха ги заплашвали. И сега, когато ни разпитваха по държавна сигурност, те ни заповядваха нищо това, което сме си разговаряли, да не чуя, че сме го казали от амвоните и че ли сме го казали на брати и сестри. И при мене дойде един младеж, който искаше да стане пастир и каза: брат Петре, така и така, викаха ме в държавна сигурност, искат да стана сътрудник на държавна сигурност. Какво да правя? И аз му казвам: кажи го от амвона и повече няма да те търсят. И той ме послуша. Отива в Самоков и казвам: викаха ме от държавна сигурност да подпиша, че ще им служа. И край. От тогава, вика, не са ме потърсили. Те си казали: от тоя доносник не става. Тоя ще изпорти работа. Тоя ще изпорти работа. Затова, ако ви кажат, никого не казвай, кажи го от амвона. Защо? Така казва Исус. Ако кажете, научите нещо, кажете го от покрива. Ако там на тайно ви казва държава, ще мълчиш, няма да говориш. Кажи го от покрива. Педесата на църква ме викнаха в канцеларията да ме вразумяват. Един от пастирите казва, аз го питам: да идвам ли на църква? Ще идва, но ще мълчиш. Ами ако Господ ми каже да говоря, ще мълчиш.
Нема да молча. Ако Господ ми каже да говоря, не ме интересуват ни пастири, ни царе, ни патриарци. Ако Господ каже, говори на този народ. Иди и говори. Иди и говори. И Господ каза на апостолите. Какво им каза? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Казали им, идете по света и правете големи катедрали, да ви видят, че вие сте като Вавилон. Направи сте по-големи кули от Вавилон. Това ли им казахте? Идете, правете разни организации, дружества, да помагате на сиромасите. Не, че съм против тия неща и против това да има църкви и катедрали. Но това Исус не каза такова нещо. Той каза, идете и разкажете на тия, които... И затова, нали, аз ви питах, помни ли път, когато се роди едно бебе, какво прави бебе? Какво прави бебето, като излезе от утробата на майка? Плаче, вдига врева и не го интересува какво е мнението на персонала на болница. Въобще не го интересува. Когато един християнин се новороди, той трябва да се изяви, той трябва да каже: слава на Бога, повярва, Господ ми прости греховете, Господ ме кръсти, Господ ме новороди. Трябва да го кажем. Защо мълчим? Защо мълчиме, когато става? Мълквай! Мълквай! Така ще ви кажат от Аво. Ние знаем. Какво знаете? Нищо не знаем. Затова свидетелствайте, казвайте, когато имате откровение, когато ви се даде нещо, когато изживеете изцеление. Има хора, които: брат Петре, ти се моли за нас преди 40 години, и Господ ме изцери. Защо не дойде да кажеме се? Е, немах време. Нямаше време преди 40 години Бог е изцерил. И ела, кажи в църквата. Или ако не тук, иди в друга църква и кажи: бех болен от рак, Бог ме изцери. Да може народът да се насърчи, да се укрепи вярата на хората. Защо мълчим? Защо? Прав ли е Святия Дух? Аз вярвам, че на тази сестра Ивана от Святия Дух е. Църквата мълчи, разпилява, не събира. Защо мълчи? Какво разпилява? Дарби разпилява. Верно ли това, което е казал Святия Дух? Младежите ще виждат видение. Виждат ли видение? Виждат, ама мълчат. Защо? Защото другите пастири са им казали, че мълчите. Първо трябва да го кажеш на нас и ние да преценим. Дали трябва да се каже, дали трябва да се каже. Сънувах пророчески сън. Ще мълчите? Ще мълчите? Трябва ли да се каже? Трябва да се каже. Трябва. Какво да правят останалите в църквата? Да разсъждават, така пише. Останалите да разсъждават. И Святия Дух ще ни открие. От Бога ли или не от Бога? От Бога ли е това предупреждение? И тук накрая какво става с църквата? Всичко им беше общо. Нямаше това е мое, онова е твое. Тук, в това събрали едни добри хора от Англия, покараха един тир с дрехи, обувки. И ние ги насладахме по столове и всеки да се избере. И някои мили сестрички беха облекли по 3-4 такива канатки и по едно време гледам, че и моята канатка тръгва към вратата. Абе, сестро, къде ви понесе дрехата, бе? Има толкова дрехи тук по столовете, къде ми нарави моята дреха? Защото аз бях си съвлекал тук, разнасях. Какво е това? За какво ти е? За какво ти е? Един брат, понеже беха половината от дрехите, обувките беха в Герман, дома на брат Иван,
отидах, заведах там някакви брати да се изберат обувки и дрехи. И един брат намери един куфар и го напълни с обувки. Вика, брат Петре, не мога да го затворя, може да стъпиш отгоре на куфара, вика, за да мога да го затворя. Е, викам, брат ми, ще ги износиш ли тия обувки? Абе, тия обувки са пратени на хора, дето нямат обувки. Вземи си едни хубави, здрави обувки за зимата, тия ги дай на сиромасите. Аз знам какво правя. Аз знам. За съжаление, този мил брат си замина и обувките му остараха. Не съм му пожелал нищо лошо. Отидахме да се молим за него, разболя се от рак на простатата. И аз му говоря, брат ми, ако си е проповядал нещо друго, друго учение, покай се, защото той ми каза, не брат Петър, ти проповядваш друго учение. Какво учение е проповядал? Ти много си се заблудил, вика. Ние си говорим и там с някои пастири, това Петър Велев толкова се е заблудил. Какво съм си заблудил? Ами ти, вика, си казал, че може да кръщаваме и децата си. Ами може да ги кръщавате, ако искате ги кръщавате. Аз на някой да съм го накарал да си кръсти детето. Обаче ти проповядваш нещо, което те вкарва под проклятие. Кое? Един вселенски събор е взето решение. Събрали се се от цялата земя, хора, християни, епископ и старейши, и са вземали решение. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Аз не съм анатема, ти си анатема. Защото, ха-ха, не е верно, викам, ти не разбираш и си умречен. Защо? Защото попадате под анатема. Има го Лаодикийския събор, Картагенския събор, даже 59-то право, 124-то право. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема, така е записано. Така е записано. Аз ви казвам, може да не си кръщавате деца. Бог не ви насилва да си, но не може да проповядвате да не се кръщават. Защото като го проповядате, попадате под тая анатема. И този човек си умре. А Бог ще ме изцери. Ще ти изцери, ама не те изцери. Замина. Един куфар с обувки остава. А вижте тук какво правиха. Носеха и оставяха. Носеха и оставяха. И всичко им беше заедно. И разпределяха помежду си. Видя се, както в България, както в Съветския съюз, така и в Израел, че тия комуни не можеха да процъфтят. Защо не можаха да процъфтят, ще разбереме в следващата глава. В следващата глава. Защото човешкото сърце е толкова изпортено и хитро. И една тайна ви казвам, в Долно Камарци имаше банкетна зала. Тая банкетна зала не има прозорци. Тя е една голяма зала без прозорци. И когато хората се печат там на полето и ги пече жегата, шефовете на партията и съвета са в банкетната зала и ядат и пият. Между другото и мен ме поканиха, защото бяха се заблудили. Аз им пратих много здраве от военния аташе, с който някои от моите там сънародници и съселяни са учили заедно. А този военен аташе беше, не може да не бъде служител на държавна сигурност, нали? И да е военен аташе. И щом той ми е приятел, какво означава? Това означава, че и аз съм от тях. И те си мислиха, че съм такъв. И даже един там от ръководителите каза, какво става с разведката? Викам, каква разведка? Айде, айде, не се прави. Мисли, че не знае. Значи аз съм от разведката. И ме заведаха да видя тая банкетна зала. Зала без прозорци. Народът да не знае какво става там. Какво се яде и какво се пие. Е,
Такова тека езисе и такъв колхоз не може да процъфти. Какво трябваше да правят? Ми да правят банкета на целото тека езисе, да ядат и сиромасите, не само те. Не само те. Отивам в едно тека езисе, в един колхоз в Съветския съюз. Не има работи електрокар. Отивам, аз там завеждам преди електрокар, поглеждам, а викам, батерията на електрокара не е заредена, как искате да работи, тя е суха. Е, какво трябва да направим? Тя трябва да се зареди, тук има инструкции. Трябва да се залее с киселина. Ето там имате един тук изправител, от тази инструкция, която ви е дадена, ще заредите батерията и той ще работи. И председател на колхоза каза, а, се занимаваме, ние сега да зареждаме батерия. Ще поседи тук още една година и ще го бракувам. И аз се тръгвам и селените ме питат. Абе, в България има ли колхоза? Викам, има. И там ли е такова равенството? На всеки го според нуждите. Ами викам, кото е у нас, това е у вас. Али значи, че сме брати. Защо? Какво е при вас? При вас казва, при нас казва, че сме равни. И аз получавам 2 рубли трудоден, бригадира получава 20, а партийният секретар 120. И викат, че сме равни. И там един друг от селените, ама я не го вкарай в беля човека ми. Не го за... Тази ма не знае, че и там е също. Равни сме. Равни. Нали? Така ли беше при апостолите? Апостолите казват, разпределете тук на всеки го според нуждите, а ние имаме малко по-големи нужди от вас. Апостол Петър, Павел, в ступ, в глад, в гонение, в мизерия проповядвахме Божието Слово. И сега така ли? Така ли живеят днешните първосвещеници? Или живеят като първосвещениците? С специални лимузини. Апостолите имаха ли такива лимузини? И всичко им беше общо. Енорията, митрополията, всичко да бъде общо. Колкото има митрополита, толкова да има свещеник. А свещениците в България беха приравнени заплатите им, като заплатите им, пенсиите им. В Народното събрание имаше решение пенсиите на свещениците да бъдат равни на пенсиите на проститутките. Това е записано. Сега Бойко Борисов обещава, свещениците ще получават пенсии и заплати като учители. Те са духовни учители на народа. Дано да го изпълнат. Дано да го изпълнат. Защото и свещеника има семейства, и той има жена, има разноски, не може с нищожна заплата да проповядва. И така всичко им беше общо. И тогава те се помолиха. Ти, който чрез Духа Святаго с устата на отца ни Давида, твоя раб, си казал, защо се развълнуваха народите и людите замислиха суетни неща. Защо се вълнуват народите, когато се проповядва Божието Слово? Защо негодуват? Защо негодуват царете земни? Защо се надигат срещу помазаника? Защо се събраха против твоя син Исуса, когато ти си помазал, за да сторя това? Но ти сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на Твоите раби с пълно дръзновение да говорят Твоето Слово. Ето това имаме нужда. Господи, дай ни
пълно дързновение да говорим за Тебе сред този народ. Да не се огъваме и да не се плашиме. А Ти простирай ръката си и церявай за изцеление да стават чудеса и личби в името на Твоя Син Исус. И така, като се помолиха, какво стана? Разтреси се мястото там. Ето, тая сила Господ я дава там, където има искрено. Искрена молитва и искрено служение. Господ е там. И аз знам, че Господ е също толкова тук, колко е бил и там. Защо Той е също? Той е същия, само трябва да го прави. Само трябва да каже. Ние правим отричен, обаче всеки за себе си. Вчера ме пита една сестра. Аз мога ли да кажа на злия дух? В името на Исус махай се от мен. Но разбира се, че можеш да кажеш. Какво си чудиш? В името на Исус напусти тялото. Аз съм дете на Бога. Аз вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И които го приеха за Син Божий, даде им право да се наречат деца на Бога. Деца на Бога. Ти си дете на Бога. Ама аз съм грешна. И аз съм грешен. И аз съм грешен, но знам. Опитал съм от опит. Излез от този човек. Няма да излез. Заповядвам ти в името на Исус. Няма да излеза, ние сме двама. И двамата вън. Вън. Моля ти се, не ме мъчи. Веднага сменява тактиката. Какво става? Исус е мъчител на бесовете. Исус е мъчител на бесовете. Имах един случай, когато Господ ми каза, иди кажи на този човек, попитай го. Ти, пастирю, кому служиш? На Христос или на Антихрист? Ако излъжеш, ще онемееш. Питам те Божието име, кому служиш? На Христос или на Антихрист? Ако излъжеш, ще онемееш. Аз отидах, когато той беше на Авона, погледите ни се срещнаха. И той изведнъж млъкна. И тогава един друг пастир му каза, айде бе брат, какво става? Изчезна ми мисълта. Изчезна ми мисълта. Той се зна от Авона, аз го пресрещнах на пътеката и знаете ли какво стана с този човек? Той се разтрепера, аз не съм виждал човек така да трепере. Е така правеше цели. Е така. Трепере. Знаете ли защо трепера? Страх. А? От страх. От страх, каза Панч. Защото в него има нечист дух, който вярва в Исус, но трепере. Апостол Яков каза, бесовете вярват и какво правят? Трепера. Но когато дойде другия пастор и ми каза, брат Петре, той не е такъв човек, той се окупи и такъв. Успокои се и вика, ти ли бе? Ти ли ще ми съдиш бе? Ти вика си ходил при баптистите и при конгашаните и през знамко и там. Какво като съм ходил? Аз не съм дошъл да те съда. Но духа в него знаеш, аз не си изпълних задължението. Господ ми каза, иди го попиди, кому служи. Аз се стъписах, като това стана с него. А той е на Амвона и проповядва за любовта. И любовта така, любовта, любовта търпи, любовта е такава, любовта. А Господ ми каза, попитай му кому служи. И като го погледнах, млъкна. Млъкна! Защо се разтрепера? Защото бесовете знаят и треперат. И този човек имал нужда от освобождение. А аз не си изпълних задължение. Ако той беше казал служа на антихристите, Господ ще да го освободи. А той се разяри, благодарение на другия пастир, и наскоро след това научих, че си е преминал. Дай Боже, Господ да се е смирил над него. Да се е смирил над него.
Така че не се очудвайте, че ще срещнете пастири, владици и такива, които се разгневяват, които треперят от присъствието на Бога, но не им се плашете, питайте ги. Кое е по-право, когато ви забраняват да проповядвате, да свидетелстват? Вас ли да слушаме или Бог? Защо Господ дава видение? Защо дава пророчества? Защо дава пророчески сънища? Защо дава говорене езици и други дарби? Защо ги дава пророчеството? Ми за да се насърчава, изобличава, поправя църквата. Затова ги дава. Не да си пишеме, да ги пишеме в тефтерите и в книгите и да казваме: о, колко сме велики! Колко сме велики! И така, за сестра Розалия и думати правило зарастване на чупеното, изцелени от шипове, изцелени повредени прещени, освобождаване на Кристина и целия и победа в целия дом. Кристина е натоварена, Кристина е обладал. Ето, църквата стои и тия хора си стоят по църквите и ги търпиме и никой нищо не прави. И отивам в Шумен, един пастир там ми казва: брат Петре, ние се събрахме около Иван Оплатан от легион Бесове. Жена му казва: бега по лозята, дойде нараден, целия в кал, само рани и кръв. И викаме на демон: излез от Иван. Ще излеза, ама ще влеза във вас. Е, викам, и вие какво направихте? И как какво направихте? Оплашихме се. Оплашихме се, ще влезе в нас. Ние да станем като него и да почнем да бегнем. Един ден брат Димитър беше тук и някой го попита: защо пастирите ни изгонват демони? И брат Димитър каза: защото ги е страх. Защото ги е страх. Дявола ги лъже, че ще влезе. Как ще влезе в тебе, бе, нали? Ти си жилище на Святия Дух. Нали? Тия пастири са 50-ни. Той, който ми говори, от Божия църква в Шумен. И те се събрали на Тивани. Деса е казал, ще влезе във вас и те са съгласни. И викат: ние се оплашихме. Оплашихме се. Как ще влезе във вас, бе? Не може да влезе, той е лъжец, той ви лъжи. И сега ние казваме Кристина да се молим за изцеление. Ние се молим, ама този демон трябва да бъде изгонен. Вие сте свидетели, когато Неджибе положи ръце върху нея, помните ли? И Неджибе падна и тук на земята. Бесе оттръсна на земята. И хората си мислят, че е така. Тия духов Дух не жги и духовете излизат. Защо стана така с нещо? Не знам. Какво трябва? Какво се иска от нас? Вяра. Гледах един филм, бях командировка, не помня, Бургас ли беше във Варна, ли? И видях там един филм, как в Америка изгонват дяволите. И там имаше една сцена, един обладан човек идва там, свещеника с един кръст, в името на Отца, Сина и Святия Дух, Сатана напусти този човек. И той отговаря: да напусна, ама не вярваш. Да напусна, ама не вярваш. Той отиде, отдели се там в една планина, пост и молитва. Върна се след това и каза: а сега нали знаеш, че вярвам? И демона изчезна и излезе. Какво се иска? Но да вярваме, бе, брата. Да вярваме това слово. Повярвалите с името ми ще изгонват бесове. Е, сега брат Николай ми показва от Дерек Принт една малка брошурка. Църквата, 50-ната Божия църква е приела едното. А повярвалите, какво казват на там? Ще говорят на нови езици, ама прескачат
Сивито ми ще изгодно отписува. Нали, прескачат и отидат на езиците. Но първо трябва да се изгонят духовете. И тогава ще говорим за езици. Нали? И аз ви говорих миналия път и пак повтарям. Дерек Принц е бил 20 години 50-тен пастир. И той е проповедал, че дявола не може да имитира само говоренето на езици. Той може да имитира мъдро, знание, чудеса и церенист, тълкование, пророчество, лъже пророк, но езиците не може да имитира. И отива в Кения с жена си. И там една жена е обладана. И там местният пастир гони духа от обладаната. Тая обладана жена знае само местният диалект, на който там говори. И изведнъж тази жена започва да говори на чист английски език и казва: няма да излезна, няма да излезна. Излизай в името на Исус. Няма да излезна. Вие нямате пълното знание. Вие нямате пълното знание. 20 години е пастир 50-та църк и няма пълното знание. И той тогава признава, че не, няма пълното. Разбира, че дявола може да имитира абсолютно всички дари. Как да познаем? Как да ги познаем? Исус Христос Господ ли? Кръвта на Господ Исус Христос очистилите от всеки грех. И ние виждам, и тази седмица бях при една болна жена, вярва жена, кръстен, новороден, много мила жените, болна от рак. Повтори изречението. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Кръвта на Господ Исус какво прави тук? Кръвта на Господ, казва Господ, други пък казват, кръвта на Исус ме очиства, предскачат Господ. Тя вярва, че Исус е Господ. Обаче не знае какво прави тази кръв. Айде кажи това изречение. В София има много превозни средства, но аз предпочитам да се возя на лека кола. Та-та-та-та-та, казва го. Айде кажи първо. Не може. Защо не може? Защото има болестен дух, който не е съгласен, че кръвта на Исус ни очиства от всеки грех. Дяволът не е съгласен, а това е цялата сила на християните. Кръста, кръвта на Исус, там става нашето очистване и освещаване. Тази кръв ни освещава, кръвта на Исус, кръвта на Исус. И когато някои пересятни от Божията църква викат, кръвта на Исус върху нас, кръвта на Исус ме покрива, другите им се присмиват. А защо им се присмиват? Защото не вярва. Ама това е основата на Христа. Без Христовата кръв ние сме загинали. Христовата кръв ни освещава и ни очиства и ни пред Бога ние сме чисти. Иначе без жертвата на Исус ние сме нечестиви. Господ ще ни изтреби, ако дойде. Ела Господи, той ще дойде, ама като дойде и ни намери в греха, ще ни изтреби. Затова повярвайте, че кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грех. Стефан е на 47 години, брат на Владимир и на Антония. Страда отдавна от тежка шизофрения с дегенеративни промени. Сега е психиатрията. Така. Тия промени стават, може би, от лекарствата. Трябва да ви кажа, че... Сега не е пил никакви лекарства. Никакви? Да. Не му дават никакви лекарства? Не, той не е искал. А, той не е искал. И сега той едва ми са го сложили на психиатрия, обаче и лекарите... Признават господа психиатрите. Дават им наркотици, за да ги приспат, за да ги успокоят. Дават им наркотици. Една сестра я арестуваха, не знам брат Плавен дали помни, брат Плавен имаше някаква, засли имаше, кола, да, засли.
И ние ходихме в психиатрията с него. И тя ни разказа, тя беше тази сестра от доктор Лонг. Казала на един офицер, наредили са хората на опашка, така беше едно време, за банани, за портокали, трябваше да чакаш часове. И един офицер минал отпред и тя му казала, другаре, капитален, майор, тия хора тук не ги виждате. Абе, я си гледа работа, налеги си парцали. И тя казала, Господа те благослови. Така ли? Господа ме го! Извикал полицаите, арестували и откараха психиатър. Обаче една жена от робите, която била там, не зна по каква причина, чистачка ли каква е била, и каза, сега ще ти дадат една шепа лекарства. Нареди ги тука между зъбите и устните. Нареди ги тука. Защото твоя сестрата или санитара ще дойде и ще каже, глътна ли ги? Глътна ги, я да видя. Зили, ще зилиш. И като си отиде ги изплюй в туалет. И тя го прави това нещо. И я завеждат при професора. И той почва да разпитва, как стана, какво стана, и тя разказва, така, напехме на това, арестуваха ме, защото съм казал, Господа те благослови. А той се обърнал към сестрите и казал, абе вие на тая жена, защо не сте й дали лекарства? На тебе дадоха ли ти лекарства? Дадоха ми, вика, една шепа. Къде са? Изпи ги? Изпила се. Не си ги изпила! Не си ги изпила! Разбирате ли какво става? Ами горково на този професор. Какъв е това? Ами убиец! Убиец! И този професор ще пита утре защо е болен, защо сина му е катастрофирал, защо дъщеря му е болна от рак. Ами за това! Ето за това! Лекари или убийци? Убийци! И слава Богу, тази жена я изправиха на съд, пред съда, заяви на съдята. Другаро съдя, ако аз съм болна от шизофрения, вие нямате право да ме съдите. Ако обаче не съм болна, си задължен да ви пусна. Нямате право да ме съдите, ако съм болен от шизофрения. Съдята казала, бе, що са ми довели тази жена, бе? Къде ми е водите тук? Защото е казала, Господ да те благослови. Какъв страшен грях, какво престъпление извършила нашата сестра. Така продължаваме с бележки. Да се молиме Господ да постави стража небесна на личните ни данни. Господ да пази личните ни данни, за да ни не обаждат мисъл от една банка. Вие ли сте Петър Иванов Велев? Аз. Това ли вашия вашето егене? Да. Адреса ви това ли? Да, това е моя адрес. Не знам коя банка се казваш. Някаква гръцка банка. А вие взимали сте от нас кредит? О, никога не съм влизал в вашата банка. Благодаря ви. Само това казвам. И повече не ме потърси. Некой вземал кредит на мое име. С моето егене, с моя адрес, с моите данни. Обаче повече не ме потърси. Те са разбрали, че аз не съм. Там има някаква фалшификация. Некой е подписал, не е подписал. А на мен е един адвокат, Ждраков, той е християнин, когато се разправяха там заради книгата Лицаря и чрез вяра Бога, един издавал, после други издавал и се карат, два са издатели и се съдат. И той им казал, вие сте християни, как ще излизате пред съда за глупост?
И вижда там документите, вика, брат Петре, много ти е прост, вика, а подписа, всеки човек може да го П и В, В, нали, Петър Иванов, В, Вел. На всеки може да ти имитира подпис, бе, направи нека ми завъртулки там, нещо направи. Бе, той като иска да ги направи и завъртулките ще ги направи. Има специалисти, ще направи завъртулки. Да ме пази Господ! Да ме пази Господ! Но ето от банката ме питат, взимали сте кредит от нас? Никога, никъде не съм взимал кредит. Благодаря ви! Това беше преди една или две години. Затова Господ да ни опази личните данни, да не попаднат в ръцете на мошеници. Брата и сестри, моля да се помолим Бог да ни дари с дете, сестра Полина. Амин! Ние сме свидетели. В тази брошурка има ли ги тия описани? Да, да, има, има, да. Има ли ги тия благословени деца? Три-четири случаи, да. Да. Ами в следващата брошура ще има още едни. Вярвайте. Брата и сестри, да се помолиме Господ да разреши проблемите в работата ми, сестра Йоанна. Амин. Тук искам да ви помоля да се помолиме за сестра Хавина от Лондон. Работата й беше много трудна, изморителна, депресивна и ни помоли да се помолиме Господ да й намери подходяща работа. Тя да не си търси работа. Веднага й предложиха работа да работи в английския парламент. Много лека и приятна и доходна работа. Веднага Господ й намери работа. Но тя решила, че работата е много проста, а тя иска да се развива като специалист и си потърсила сама друга работа, напуснала, отишла, обаче сега там е притисната, много тежко състояние и затова казва, сега искам отново да се помолите за мене, пак Господ да ми намери работа. Защото работата, която аз си намерих и аз настоях за тази работа, се оказа, че не е за мен. Много често ние искаме нещо, което не е за... Защо Бог не ни го дава? Или ни го дава, защото не е за теб. Не е за теб. И се помолиме за страха, вини и молете се вие в личните молитви. Господи, както първи път си дал най-добрата работа, сега и пак и дай най-добрата работа, където да е жива и здрава. Защото ако имаш и се издигаш в кариерата, и ставаш много велик, и си съсипеш здравето, и парите са много, а после ги даваш за лекарства, какво те ползва? Какво те ползва многото пари? Да се молиме за прошка на греховете и за защита от поглъщателя и напоителните дъждове на труда на ръцете ни. Брат Христо вчера от Столни до Саранци валеше страшен дъжд. Все едно пътувах по шосето в река. Вчера? Да, в река пътувах. Река като стена. На много места по отбивките беха спрели коли, чакат да спре дъжда. А поздравявам тия катаджи, които беха повели колоната и караха бавно. И не позволяват да ги изпреварват. И караха бавно в този дъжд. Защото в този дъжд с река като дъжд може лесно да станат катастрофи. И лека по лека, лека по лека, Столник, Долна Мари, може би и Негушево. Слава на Бога!
В среда викам, Господе, пла, и чувам гласа, не поливи, аз ще се погрижа. Ето как е станало. Напоел е, не го шево го е напоел. Ей, Долно Камарци беше паднало. И аз викам, отивам Долно Камарци да полея. Кога отидох, това локо. Господ полял вместо мене. Старам се, нали? Благодаря на Бога, да. Но нема поражение, не е малоградушно. Брата и сестри, моля ви да се помолим за нормализиране на кръвната ми захар. Господ да ме срещне с подходяща съпруга по Божията воля и за покаяние на близките ми. Амин, брат Александър от Горна Оряховица. Знаете, кой е той? Господ. Брат Александър също да се моли. Долу ви казах, мера си кръвното. Преди 3-4 дена. 180. Заставам на молитва и казвам, магиостически зъл болестен дух, напусти тялото ми, в името на Исус, вън от тялото ми. Отивам на апарата мела 160. Падна от 180 на 160. Значи проблемът е духовен. За себе си, аз знам, че винаги понеделник и събота имам проблем с кръвното. Защо тогава? Защо? Некой не иска да съм тука на вона. Некой кълне. Съжалявам, ще дойде всичко върху главата ми. Защо? Защото аз вярвам и изповядвам, че съм от усиновените синове на Авраам. Погледни небето. Какво виждаш? Звезди. Избройни. Не мога да ги изброя. Не можем да ги изброя. Това са синовете и дъщерите на Авраам, които вярват в Господ Исус Христос. Те са усиновени. И са чада на Авраам. Защото апостол Павел казва, не тия, които са по плът, са синове на Авраам, а тия, които са по дух. И ако ние сме по дух, нали, синове на Авраам, какво ще стане с тия, които ни кълнат? Който ви благославя, благословен ще бъде. И който ви кълне, проклет ще бъде. И ми се обажда сестра Юлия от Плевен и казва, брат Петре, както си чиста градината, изведнъж дойде в мене желание в събота да се помоля за теб. И когато казах, благослови Петър Велев, такава сила ме изпълни, ама такава сила! Какво става? Който те благослови, благословен ще бъде. Брат Мариан, сънувам сън за тебе и усещам помазание. Брат Недялко, ще се помолим и за него. Той се надява да дойде от Италия да свидетелства. Ние сме се молили, аз не го разбрах по телефона, не можах добре да разбера, и той е сънувал сън. Така разбрах, че нещо ме е сънувал мен. Да отиде и да поиска да се направи хормонално изследване на неговата дъщеря, която е на 5-6 години. И той отива при лекарите и те казват, а бе, какви глупости, детето ти е живо и здраве, сега ще даваш пари за такива изследвания. Това изследване струва 150 евро. Той казва, давам 150 евро, моля ви се, изследвайте детето. Ама не имам нищо на детето, бе. Когато го изследваха, казаха, детето му липсва някакъв хормон. Ако не се вземе мерки, сега детето ти ще остане на 20 години на тая височина. На 7 годишно. На минус. Започна лечението, не чух сега, 12 ли, 14 ли каза, но сега растежа си бъде нормален. Благодаря на Бога, че настоях, че Господ каза, че настоях детето. Сега е нормално. Направихме това, Господ знае. Само трябва да послушате.
Затова ви моля сега и за брат Недялко да се молиме за него. Освен това, той ми каза, че не е могъл, бил е поробен от порнографията. Е гледал порнография по телевизия. И ние сме се молили тук, в това събрание. Господи, освободи Недялко от демона на порнографията. Сега не ме интересува никаква порнография. Не ме интересува телевизия. Бог ме освободи. Амин. Требаше ли да бъде освобождаван там чрез някакви специални служения? Моли ми се и Бог освобождава. Но Той го е пожелал. И за тия, които си мислят, ма то не е нищо. Нещо е. Нещо е. Ходихме при един брат миналата седмица и той каза, аз си гледам мачове. След мачовете почва порно. Тогава вече аз съм заспал и телевизора си работи. И нощно време сънувам различни гносоти. Защо? Ами защото в твоята стая влизат гносотиите на порно. Ангела ги вижда и си отива. И тогава идва нечист дух в твоя дом. И тоя нечист дух, макар че си християнин, почва да се разхожда по теб и да прави с теб какво си иска. И затова предупреждавам, по-откровение от Бога. Имам. Сексуалните демони поразяват първо гениталите, гърдите на жените, гениталите и мъжете. Второ, костната система, гръбначния стълб, ставите. И оние, които страдат, когато признаят, вие си спомняте тая сестра, която ето тук каза, седеше и каза. Аз изневерих на мъжа ми. Какво става с нея? Две патерици беше. Скочи, почна да скача, да ходи, Господ ти освободи и този демон я напуста. Демон сексуален, запомнете го. Поразява костната система. Поразява гениталите. Поразява и мъжете, и жените. Не си играйте с огъня. Дявола е измислил тая порнография, за да поразява християни. Да ги унищожава, да ги разболява и да ги съсипа. Не се съгласявайте с тия гносоти, защото Господ се гноси от тия порнографии. Благодаря на Бога, брати и сестри, че Бог изцели коляното ми, но да се помолим за съвършено изцеление без болки. Амин. Да се помолим и за покаяние на синовете ми, внуците ми, снахите ми, за здраве и любов и уважение помежду им. Амин. Благодаря, моля и за очите ми, Господ да ги изцели, сестра Пери. Брати и сестри, моля ви, не забравяйте молитвите към Бога, подкрепете мен и Кристина, Бог да ни благослови и изцели и отново да бъдем с всички вас. Бог да ви благослови и пази, сестра Розали. Роси, попитай я, колко разбрах, тя е била на масаж и там е падна. Да, хибрита. Дали той масажист не я е масажирала с екопресура? Попитай я, дали е с точково такива, нали, по гърбак и тук има, на ремената има. Дали нещо е говорил за кундалини, за чакри, дали имало такова нещо за кундалини, за чакри и ако е отишла на такъв масажист, да знае, че оттам е падан. Падането и оттам. Това ви предупреждавам. Това са източните религии, за които брат Димитър говори. Кундалини, чакри, йоги и така нататък. Бягайте!
Не се занимавайте с това. Сега е открито едно лекарство в Китай, което лекува всички болести. Лъжа. Чиста лъжа. Сега е открито едно лекарство в един кратер на вулкан в Перу. И това растение лекува всички болести. Друга лъжа. Може ли това лекарство да прощава грехове? Може ли? Не може. Ако можеш и всички болести ги затваряме, почваме да сеем това лекарство, дето са го открили в Перу или в Тибет и всички ще бъдем живи и здрави. Аз като я питах, тя ми каза, че... Моля? Като я питах, рехабилитатора е дал някакво упражнение на някакъв уред. Обаче този уред имал колелца. Ай, се движа. Да, и тя не е знаела, че уреда има колелца и вместо да се качи, не е могла да се качи на този уред и е паднала много жестоко. Ами добре, нали аз питам само, ако е такава работата, тя да... Брати и сестри в Господа, моля ви, помолете Господа за изцеление от шум в ухото и главата ми, сестра. В Господа Степан на 40 години, това го четахме, за Розалия също и така откровението на сестра Ивана го прочетахме и ще се молим и сега. Освен това аз предлагам брат Мирослав да се помолим и за него. Той казва, че са дошли при него братя, които са с много известни братя, които се молят за изцеление, но са му казали, Бог може да те изцери, но ти бъди готов за най-лошото. Ти бъди готов за най-лошото. Ти бъди готов да ти направят операция на крака, на коляното и така нататък. Аз обаче станувах сън, че с брат Панталей казах го понеделник, сме някъде в чужбина. Идва покойният брат Борис Игнатов при мен и каза, брат Петре, трябва да ти поставим една инжекция на десния крак. Мирослав, проблема му е на десния крак. И аз казвам, нема проблем. Една инжекция, дигни си, вика, крачало, дигам си аз крачало, като ми са тук, в педрото ще ми ударат инжекция. Обаче, вместо инжекция той извади една бор машина с една бургия 8 мм, 6-8 мм и вика, трябва да ти пробием, вика тук капачката, вика, ма не съм съгласен, махай си с тази бургия. Махай си с тази бургия. Какво означава този сън? Аз предполагам, че се отнася за него. И той, като му го разказа, каза, проблема ми е на десния крак. Точно на десния крак ми е проблем. Лекарите казват, това е добро качествено събиране на някаква течност. Ще пробиеме тази бургията, ще изрежеме капачката, ще сложиме нова пластмасова и няма да имаш проблем. Дали няма да има проблем? Това, че казах, махай се от тук с тази бор машина, му казвам, аз не имам проблем, такъв проблем на десния крак, явно, че се отнася за теб. Аз се моля за теб. Казвам и си, че все едно се отнася за мен, нали? Много често се моля за некои човек, Господ ми дава, че аз съм болен. Аз съм болен, за да може да имаме милост към Той, който страда. Защото по един начин ще се молим. Ако знаем, че ние сме болни от същото, по друг начин, ако сме съвършено здрави. Така мисля аз, може би греша. Ако човек никога от нищо не се е разболял, той става жесток. Той не е милостив. Но ако е истински християнин, като Исус, негов последовател, той ще е много милостив. Защото вярвам, че Исус не се е разболял от никаква болест. А беше ли милостив към болест? Беше.
Аз съм слушал от брат Димитър да казва: искате ли да сте здрави? Молете се за болни. Молете се за изцеление на болните и ще бъдете здрави. Това е път. Молете се един за друг, за да оздравеем. Добре. Ето ги, това са бележките, ще се молим. Се молим и за брат. Аз искам да благодаря. Тук молихте се за мене няколко пъти. Да. За гърба и за коленете. И сега действително се чувствам просто съвсем добре. И освен това коленете ми бяха и надути, и зачервени, и съвсем и навърша ви бяха много зле. А сега всичко ми е наред. Няма проблем. Няма отук, няма зачервяване, няма нищо. Така, слава на Бога. Форма. Много съм благодарна. Господ да ви даде пълна победа. Ще се молим и за тия хора, да имат проблем. И тия момчета, има ли, ще се молим? Да, мои внуки, мои зет и зет ми. Тие, те са мъж и жена. Как? Не. Брат и сестра. Брат и сестра. Брат и сестра. Да. А деца? А момчетата са мои внуци, те са на зет ми. Това е зет. А, това е зет. Да. Добре си. Ще се молим за тия момчета, Бог да ги благослови, да имате благословението. Ей, за сестра Надка ще се молим и за нейния род и дом. Амин. Ами аз искам да се помолим за една сестра от Благоевград, която от 10 години кашля като магаре, респира. Това е една плътска и духовна сестра, която живее в Благоевград, много кашля. И е ходила по лекари, какво ли не са и правили, какви ли не капчета е била. И баба ми там гърдни, какво ли не, обаче нищо ми не помага и аз казвам странно, това е сигурно някакъв дух в тебе. И викам дух с харчета, не бягай, да се помолиме за нея и за другата ми сестра, която живее също, тя е също вярваща в Стара Загора, има проблем с снахаси. С? С снахаси. Живеят заедно, обаче... А снахата има ли проблем с свекървата? Ами, сигурно има, защото сестра ми е вярваща, а снахата не е вярваща. А те вярващи ли са? Сестра ми е вярваща, а снахата не е вярваща. И просто Бог да ми прости за това, че казвам, че ами... нищо не пипа на снахата, абсолютно нищо. Нищо, нито чисти, нито пазарува. Слушах едно свидетелство на една невярваща свекърва. Сина ми вика, доведе едно вярващо момиче и аз си казвам: снахо, направи това, добре майко, и го прави, направи го, добре майко, и го прави. И товара все повече и повече се срава. И тя, добре майко, добре, тича, работи, добре майко, добре майко. И искам да я ядосам, обаче тя ли вика, не се ядоса, бе. Не мога да е доста. И накрая дигнах ръце и викам: Господи, откъде ми прати този ангел? Той е ангел, че не мога да го е доста. И се предадох. И така моята снаха ме доведе при Господ. Така и твоята сестра, нали, твоята... е нейната снаха пък да стане обратно, свекървата да доведе снахата до Господ. Добре, дъще, добре. Моята сестра, като се ожени, казва, нито знае да готва, нито да шия, нищо не знае. Завършила гимназия и какво, нищо не знае. Обаче свекървата й беше много добра свекърва. Добре, ами, така се готви, така се прави, така се пере, това се прави, моите снаха, моите снаха, моите снаха. И тя с такова добро чувство е, баба Върделя си отиде, прекрасна свекърва. На това иска Господ, бе, хора. Снахата да я приемеш като дъщеря, защото по плът с сина ти стават едно, тя ти става дъщеря. Взете да го приемеш като син, защото с твоята дъщеря те стават едно. Така ги приемеш.
И ние се молим и Господ да им даде такава любов един към друг. И ако се обичат, няма да има проблем. Сестра ми каза, че прави абсолютно всичко, което трябва, абсолютно по Божия начин. Обича я, намази, дела, която е в нея. Бъдете дълго търпеливи. Да, от 5 години се женени, нищо да не питаш, така, да. Една сестра ми каза, майка ми е много лоша. Ти не можеш да си представиш каква майка има. Викам, айде да се молим за майка ти, Бог да я промени. А, как се промени? Тя на 60 години не се е променила, сега си. Айде да се молим за майка ти. Молихме се и тя идва след около един месец. Леле, майка ми се промени. Толкова е мила, толкова е внимателна, вече не е дръпната, не. Абе Господ променя сърца и вътрешности. Той, не аз. Аз не мога да ги променям. Господ променя сърца и вътрешности. Добре, ще се молим. Искам да се помолим за моя мъж. За? Да го освободи, защото дъщеря ми, втората ми дъщеря е женена и той не беше съгласен за момчето, с което се събра. Благодаря на Господ, че подписаха. И моя мъж 10 години не е виждал дъщеря ми и внучка. Не е виждал дъщеря. Да, да. И дори когато звъни по телефона дъщеря ми, той не иска да говори с нея, не познава внучката ми. И ме боли душата, направо ме боли. Вече беше време да кажа тук, да се молим за него. Бог, да чуди това проклятие, не знам какво е в този мой дом и да върне и трите ми деца към него. Да се върнат в църквата, защото бяха в църквата, обаче не знам какво стана. Вярвам, че те пак си вярвам. Ако вие не простите от сърце, трябва да прощава. Да, да, аз знам. Господ да му даде простителен дух. Приела съм независимо какво. Много е оскърбен нещо. Много оскърбен от дъщеря си, но въпреки това тя му е дъщеря. И защото не го слушала, защото си избрала човек, който той не харесва, примерно. Добре, сестру, ще се молиме, ама и ти се моли за него, ама усърдно. Усърдно, Господи, дай му простителен дух. И Господ променя. Променя нещата. Променя нещата. Добре. Кажи, брат тихо. Малко съм гледал порнография и може би в резултат на това имам инфинална херния, която притиска половите органи и имам болки там. Ако може, помолете се за мен. Успя ли да чуеш? Моля? Успя ли да чуеш? Не съвсем, че и ти си имал същия проблем. И аз съм гледал не малко порнография. Порнография, да, за това разбрах. Може би в резултат на това имам херния, която притиска половите органи и имам болки там. Да. Разберете го. Не е играчка. Не дейте да мисли, това е забавление. Това е мерзост пред Бога. За тия гнусни грехове Бог унищожи Содом и Гомор. Изтреби ги и ги изгори там. И ние не можем да ръкопляскаме на нашите управници, които правят тук, разрешават такъв гей парад. И обвиняват Путин, че е жесток. Путин е забранил никакви гей паради в Русия. Никакви гей паради в Русия. Браво на него. Какво е това? Гей парад. Ама и те са човеки. Те са болни човеки. Те са обладани човеки. Те са нещастни човеки. На тех църквата трябва да им помогне. Ама те трябва да потърсят църквата. Освен ако не са похулили Святия Дух. Защото ако са похулили Святия Дух, вече е свършено. Няма да може. Защото такива, когато им се каже да се покаят, те почват да хулят и не знаят какво говорят. Защото демона ги кари да хулят. Сестра Йоанна, не е ли е проблем? Аз искам, да, аз искам да реша за проблемите, нали, те продължават, но искам да благодаря на Бог, защото Кирил, нали, беше много болен с гнойна грип, гнойна гена. В понеделник се молихме и Бог ми... Слава на Бог! Ето, резултата е на лице. В
Да, резултатът е на лице. Ще направим отричане. След отричане. Повярвайте ми, които имате проблеми с някакви атаки демонични, използвайте името на Исус. Използвайте името на Исус. И когато ние се молим, и аз се молим, Святи Душе, изцерявай очи, казвай в себе си, болестни душе, махай се от очите ми, изцерявай кости и стави, махай се от колената ми, в името на Исус, махай се от колената ми. Сега една сестра вчера, ама мога ли това да го кажа? Ама можеш бе, сестро? Аз мисля, че само пастирите. Ама нема пастирите, бе, ти си Божия чад. Махай се от коляното ми, в името на Исус, махайте се, научете се да се борите, научете се. Или имате нападени, в името на Господ Исус Христос, магиоснически духове, махайте се от дома ми, махайте се от сина ми, напускай жена ми, махай се, в името на Исус. Научете се и правете го с вяра и ще видите резултатите. Ами да се изправим. И да започнем и с това отричане. Може ли да... Да, кажете. Аз се моля така, както вие казвате, махни се от мен, махни се, но съм дошла да се помолите вие за мен. Открили са ми, че имам лаймска болест. И ме лекуват от лаймска болест. Аз съм дошла. Ламска болест? Лаймска, от кърлеж като те. Ама наистина имаше ли кърлеж на Америка? Имаше, да. Имаше, добре. Ми добре, къде ще седете? Ето, се молим отдел. Вие също повтаряйте, сестро, това, което сега ние правим. Разберете го, с вяра го правете. С вяра. Ето аз съм свидетел. Ние хора, които го направиха с вяра, отрекоха се от наследствени грехове, повярваха, че Исус е умрял на Голгота на кръста за техните грехове. Се радват на освобождение и царение. Оние, които се присмяха, които отхвърлиха този мирен договор, молиха се за тех хиляди хора и си отидаха от този свят. Разберете го това. Аз съм абсолютно сигурен, че това откровение, което Господ ми даде, ще изтребя, това е нечестиво, извратено поколение от Бог. Какво да направим? Всеки да прости на брат си. Прощавайте на братите и сестрите. И всеки да се помири с Небесното Царство. Апостол Павел казва, увещаваме ви, молиме ви от Христова страна, помирете се! Помирете се пред Бога и с Бога. Нека да направим това отричане. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших, откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес, с думи, мисли и дела, моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Аз почитам моите родители и родителите на моите родители до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете и Те моля да им простиш греховете. Аз от сърце прощавам
На всички човеци, на всички човеци, които са ме оскърбявали, които са ме оскърбявали, които са ме унижавали, които са ме унижавали, и те моля и ти да им простиш, и те моля и да им простиш. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието, моля те, унищожи проклятието, защото ти като увисна на Голгота на кръста, защото ти като увисна на Голгота на кръста, и проля кръвта си за мен, и проля кръвта си за мен, взема моите проклетии върху себе си, взема моите проклетии върху себе си, ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, заклевания, заклевания, и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за теб, защото е писано за теб, че Син Божий, че Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола, дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в България, и унищожи делата на дявола в България, аз се отричам от Сатана, аз се отричам от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, отричам се от духа на лъжепророка, и от всичките им нечестиви служители, и от всичките им нечестиви служители, и не желая да имам нищо общо с тях, не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен, нито те да имат нещо в мен, аз искам тук на земята, аз искам тук на земята, и през вечността, и през вечността, да бъда с теб, Господи Исусе Христе, да бъда с теб, Господи Исусе Христе, и с твоите свети, и с твоите свети, и затова те моля, и затова те моля, и те приемам, и те приемам, за мой личен освободител, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар, и за мой личен универсален лекар, и те моля, и те моля, освободи духа ми, освободи духа ми, от всякакво демонично влияние, от всякакво демонично влияние, разчупи веригите и връзките на дяволите, разчупи веригите и връзките на дяволите, с моя дух, душа и тяло, с моя дух, душа и тяло, спаси душата ми, спаси душата ми, и цари всяка болест, всяка болест, и всяка немощ, всяка немощ, на душата и тяло, на душата и тяло. И сега, като се съединявам с Божия Свят и Дух, и сега, като се съединявам с Божия Свят и Дух, и с тялото на Господ Исус Христос, и с тялото на Господ Исус Христос, Църквата Христова, Църквата Христова, в името на Триединния Бог, в името на Триединния Бог, Отец, Син и Святия Дух, Отец, Син и Святия Дух, заповядвам ви, заповядвам ви, всички болестни и нечисти духове, всички болестни и нечисти духове, напуснете духът ми, напуснете духът ми, напуснете душата ми, напуснете душата ми, напуснете тялото ми, напуснете тялото ми, в
В името на Исус! В името на Исус! Амин! Амин! Отче наш! Отче наш! Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светотител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил в Духа Святого и Дева Мария и стана човек и нераснал за нас при Божия прилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и си ги обясно на уста и пак ще дойде за слава да съди живи на мати и царството му не ще има край и в Духа Святого Господа живо приящия който от Отца изхожда когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил свещено Господе, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за оброщаване на греховете, чакам възкрешение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Аз ще се помоля. Вие казвайте амин. Господи, молим Те за сестра Розалия и нейния дом. Амин. За пълното и правилно зарастване на счупеното, за изцеление от, шиповете, за изцеление на проведените прещени, за освобождаването на Кристина. Молим Те за Степан на 47 години, брат на Владимир и Антония. Отдавна страда от тежка шизофрения. Господи, молим Те, отвори врата за освобождаването на този Степан, този човек. Той е пленен от демон на шизофрения. Молим Те за неговото развързване. Амин. Молим Те за изцелението от шум в ухото и главоболие на тази сестра, не си е казала име. Молим Те, Господи, смили се за Кристина, за нейното освобождение, отново за сестра Розалия. Молим Те, благослови сестра Мери и дай съвършено изцеление на коляното й. Благослови синовете и внуците и снахите и целия дом и род. Амин. Да познаят истината, да се спасат душите, да бъдат благословени. Молим Те за брат Александър от Горна Раховица, промисли да се намери подходяща съпруга и цери го от демона на диабета. Амин.
да се помолим и също за Бог да разреши проблемите в работата на сестра Йоана. Амин. Молим ти за прошка на греховете и за защита от поглъщателя и от погубителните дъждове за труда на ръцете ни. Милост Господи! Господи, молим те да благословиш сестра Поли с детенце. Ние сме свидетели, Господи, на много такива сестри, които ти отвори утробата и ги благослови с чада. Четеме го и в Стария Завет, и в Новия Завет има такива благословени от Тебе, Твои дъщери. Господи, молим Те да защитиш личните ни данни от грабители, от хитреци, да не попадне в капаните им. Сега Те молим за сестра Ивана от Пещера, за която ти си я развързал, освободил и изцерил и си започнал да й говориш, Духе Святи, и занапред я пази, да не се отклони нито наляво, нито надясно и употребявай в църквата. Молим ти за брат Недялко, който си го освободил. Благодарим ти, Господи, за това чудесно освобождение, за това чудесно изцерение на дъщеря му. Благослови го, помилвай го и занапред го пази и му дай съвършено здраве. Молим ти за сестра Хавина. Господи, ето тя си спомня, че ти си я благословил. Има една песен, която казва: припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Ето тя си спомня колко благ към нея си бил. И сега ние те молим, благослови я с подходяща работа. В тая работа е два издържа атаките на тия, които са около нея, които не са, не само не са добри работници, но не са и добри човеци. Защити я, помогни и да си намери най-добрата и подходяща за нея работа. Благослови баща и майки, и баба и дядо да те познавят и да те пазят. Молим и те и да те пазят в сърцата си и да те помнят до последното издихание на живота им. Ние те молим за брат Мирослав. Господи, молим те да го ръководиш директно. Ето, дошли са хора с дарби от България и са му казали той да се съгласи на операцията. Ние не можем да му кажем нито едното, нито другото. Но те молим ти да му кажеш, ти да му говориш, Господи. Но ние знаем, че ти можеш да изцеряваш и кости, и стави, и сме свидетели на такива хора, които ти ги изправи, които те станаха от леглата. Ето аз съм свидетел на сестра Кети, пълна парализация, не можеше да говори. За една нощ е изправена сутринта, беше здрава. Сестра Здравка, пълна парализация, лицето, маскообразен вид, вече имаше. Доктор Кръстева казваше, цялата нервна система е мъртва. С една дума ти изправи на нозете и тя проходи и се прослави Твоето име. Прослави се в живота и здравето на брат Мирослав. Изцери кръка му, Господи. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Сега се докосни до кръка му. Изцери го и помилвай. Молим ти за съвършеното изцерение на сестра Цветелина. За съвършено изцерение на сестрата от Стара Загора, която в понеделник беше между нас. И аз забравих името и ти го знаеш. Господи, Мариела ли се казваше? Ти знаеш, Господи, съвършено изцери коляното й. Изцери краката й, ходилата на сестра Цецка. Мини сега от глава на глава. От сърце на сърце, Духе Святи. Ето ни тук стоим пред Тебе и те молиме за Твоето помазание. Свише отгоре, дойди между нас. Изцерявай и премахвай главоболия.
Царявай, премахай шум в опожите. Царявай очи. Царявай горла. Царявай бели дробове. Царявай трахей. Царявай черни дробове. Царявай жлъчки. Царявай далаци. Царявай стомаси. Царявай панкреаси. Царявай черва. Царявай генитали. Царявай кости. Царявай стави. Царявай кожни заболявани. И царявай премахвай проклятия. Господи! И царявай унищожавай магиостичества. И царявай и покривай наследствени обременености и наследствени грехове. Сега се оставяме в Твоите ръце и те молиме. И царявай всяка болест, всяка немощ. Слава да бъде името Ти. А в Твоите ръце се оставяме и те молиме сега за тази дреха. Тигаме я пред Теб да бъде осветена за пълна победа и пълно изцеление на човека, върху когото тя ще бъде поставена. Моли се за тая душа. Помилвай я, Господ. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Исусе. Слава да бъде на името Ти. Амин. Господи, молим Ти за тая сестра. Росица, да изцелих съвършени всички бактерии, всички вируси, дошли от този кърлеж, да измърт от името ми, чрез огън и силата и действието на Святия Божия. Господи, каквото ти е съгрешило в малко дължите до него, помисли я Твоя и царя съвършение. Освободи я, за да бъде здрава. Освободи и царя съвършение. Ти лекува всяка болест и всяка. Има болести, които медицината вдига ръце и казва, че не може. Но ти може. Видят на твои свидетели. И това не може да посица, да пада. И царено от тази болест. И помазва от Евангелието на Царство и Сесилно. За съвършение и царение, така душата и тяло. Господи, моля Те и хвали Словото Ти, което казва, а повярвайте, ще полагате от Тене болни и тежки здрави. С името Ви, рода здрави. С името Ви, ще изгодно безмър. Моля Ти с душа, да проси тялото на Мусиха и там, за Исто Бог, да се любят. Болните да бъдат обмазани със Божие Слово име. И молитвата, която е със вяра, ще пристигне с раздалечия към грехове Той още. Молим и ти изпълни това Слово, приеми и родица и греховете, които е створила прости грехове. Амин. Господи, молим и ти за тази сестра. Молим Ти за тези момчета, молим Ти за сестра Натка, молим Ти за нейния зет, Господи, за това семейство. Молим Ти, Господи, да ги докоснеш всички до един. Изпълни Ти присъствието Ти и за силата Ти. Върни знанието Си, тия момчета са носени тениски с черепи кости. Сега те знаят. Те се облечат и ще се пазят, защото те носят проклятие и смърт. И ние те молим, тези млади и по-възрастни, брати и сестри, да ги благословиш, да ги освободиш от всякакво проклятие, наследствено обременение, защото в живота им според свидетелството на сестрата и не им върви в живота, всичко върви назад. Имам някаква проклетия. И ние те молим тази проклетия да я вземеш на кръста. Те да я оставят на кръста. Да приемат Исус с цялото си сърце. С всичкия си разум. Господи, помилвай ги. От Твоите ръце ги помазвам. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин.
в името на Отца и Сина и Святия Духа. Аминь. В името на Отца и Сина и Святия Духа. Аминь. В името на Отца и Сина и Святия Духа. Господи, Ваше помазание да бъде печат на Святия Дух в тези души. Молим Те, Господи, вдихни проклетията. Да, Господи. Аминь. Господи, молим Те, да тази се страда и покосне. Премахни това главоболе. Аминь. Душе болести, нечестиви, който предизвикваш това главоболие на сестрата. Сега ти заповядвам в името на Исус. Излез, извън, излез, поводи главата, освободи тялото. На името на Исус напусти, праше мукави, болести, сълзо, лични болести и чисти духове. Сега ви заповядвам да напустите това тяло. Ама се власти тялото на тази сестра. Вън, свободи, свободи. Освободи главата, освободи я браче лукави, освободи я в името на Исус и заповядва. Знаеш кое е това е? Знаеш какво значи името Исус? Освободи я. Освободи тази ден. Освободи перето. Освободи сърце. Вън! Сегайте се. Знай, в името на Исус. Напусти я браче лукави. Слизай. Ай, и който мочиш тая жена, в името на живия Бог ти заповядам, отговори. Отговори. Излез от нея. Излез. Излез. В името на Исус ти заповядам. Напусти я. Ако има некои от проверих казвам. Черен телефон с шайба. Какъв е това черен телефон? Имаш връзка с някакви черни работи. Околко нещо има в тебе? Помни си. Книги, околко имаш ли? Ами не, знам да има вкъщи, не. Вкъщи нема. А на село? О, на село аз съм се била 28 години. Годи си духа един чапа, така се приближи към една. Тие да подобно това в един чапа към тази в тази книги. Ами то читал не знам какво е, може би така лова змия. Какво става с текста по земята? Ами почва свят да ми се върти. Какво? А свят почва да ми се върти. И летиш то напред, то назад. Малко свят ми се забива. Ами ви сега сеща. Не може това да речате. Ще продължи да се молим, ама ти гледай живота. Ами имаш мирен да? Да. Едно по едно. Тук ме има и тук ме има и тук ме има. И после му кажеш, а нека е сестра, кръгли от тази сестра, е на тази сестра и пише. Да пивни доходи. Имаш ли нещо по ти? Не. Кажи, това съм правил, това, това, ходи в прекладачка на брачка, ще се помолим от тези неща. Да, аз преди да повярвам съм ходила при брачка. Но не съм се занимавала аз да правя самата такива ти неща. Ти прави. Аз самата не. Ема, когато ти ми привръчката, да не може да се разбира. Да, това е да, да така, добре. Добре, че излезе. Ще се молим за тебе на себе. Сега, ако има откровения, да бъдат изповядани видения също. Сега казвам и на другите, както и на тази сестра. Ходил съм на врачка, участвал съм в спиритичен сеанс. Нема нищо страшно да го признаеш. Нема страшно. Като го признаеш, очистваш. Като го криеш, оставаш дявола вътре в себе си. Създаваш му една крепост в тебе да не излезе. Казвал съм и това пример,
Повтарям, дявола дошъл преди християни и му каза: може ли да си забие един пирон на стената в твоето жилище? Да, за един пирон да види. И тогава дявола си сложил шапката на пирона и си седнал там под шапката. И християнина започнал да го: абе, махай се от тук, бе, напускай, излезай. А не мога да излезе. Защо? Защото си паза шапката. Паза си пирон. Ние разрешаваме на дявола да влезе, да си забие един пирон и после се чудиме, що не иска да излезе. Защото сме, не сме будни, съгласни сме и така може. Иначе може па и да има прераждане. Ти много ли си сигурен? Сигурен? Сигурен съм. Питат ме хора с по две висши образования. Ти па много ли си сигурен, че няма прераждане? Абсолютно съм сигурен. После ще и това учение за прераждане, постал си дявола в къща. Това е. После ще и някакво друго източно или западно учение, пускаш дявола в къща. Пускаш дявола. И сега възхищават се от тия проповедници, евангелизатор западно. Ама слушайте какво говорят, бе хора. Слушайте ги какво говорят. Не се притеснявайте, брата и сестри, всичките ви бъдещи грехове са простени. Ама как може това да го вярвате? Ама той е велик евангелизатор. Ама какво като е велик? Той говори лъжи. Какво казва Исус? Който устои до край, спасен ще бъде. Ще трябва да устоиш до край. Бъдещите грехове няма проблем. Ако се покаяме. Господ ти е измил на кръв. Ако за бъдеще се покаяме. Защото пише много. Еми, бъдещите, ако се грешим, имаме ходатай. Тогава може да отидем. Защо имаме ходатай, ако са ни простени греховете? Апостол Йоан казва: ако някой се греши, имаме ходатай. Какво трябва да прави? Изповедаш грехове си и молиш ходатай и той ти прощава. Обаче каква? А, на мен не са ми простени грехове. Какво ще ти изпадам греховете? Какво ще се моля? И ето такива специалисти, нали, една сестра Таня ни даде една брошурка и там пише брошурката: няма нужда да си изпадаме греховете, всичките ни грехове са простени и бъдещите ни грехове са простени. Е как и това нещо го държите в домовете? Това е лъже учение. Лъже учение на велик евангелизатор, което противоречи на думите на Исус. Който устои до край, спасен ще бъде. Какво казва апостол Павел? Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Ако се отклони, отклонява се за погибел. Отклонява се за погибел. Как така всичко ни е простено в бъдеще? Имаш думата, брате. Но ние няма да се отклоним. Воля? Ние няма да се отклоним. Амин. Апостол Павел казва: ние не сме от тия, които се отклоняваме и вярваме за спасение. Вярваме за спасение. Да, бе. Започна с Стефан. Стефан. Това свещеник Стефан или друг Стефан? Не, не, не. Значи, малко трудно, но виждам буквата Y. Главно Y. Y. Да. И си мисля обаче това, че това е май предпоследната буква на латинската азбука. Х, Y, Z на английски. Z е последната, Y. Не знам. Аз съм... Защото пише другите да разсъждават. Аз съм Алфа и Омега, а той малко преди Омегата. Има нещо, което не е приел. Има нещо, още малко нещо трябва да приема. Значи, поне ти спомена, като се дават тия неща, думите да разсъждават, ама има още нещо. Има заповед, първо Йоанна от 4 глава, преди стих. Изпитвайте духовете, защото много лъжепророчески духове са. Докато говоря, питайте, мислите си, дали това, което го говоря от Бога. Дали това е има обратно връзка. Общо с теб. Да. Сега една сестра, не можах да чуя добре името, внуци, там прав внуци, веднага след Стефан. Сестра Мери, тя ще отиде. Виждам едно, така едно голямо ухо.
Ухо, човешко значи. Око. Ухо, ухо. Значи трябва да се, да се слушаме какво. Еми, какво значи ухото? Къде пише за ушите? Слушали сте, но не сте чули. Слушате, но не чувате. Това казва Господ. Мой народ, кой е глух като мой народ? Слуша или чува? Слуша. Какво слуша? Словото Божие. Покаяни. Какво покаяни? Връщане от всякакви видове, родове, грехове. Оставяне на греха. Не може да живеем в греха и да си кажа, ами той Бог е милостив. Той е милостив, но греха не е бил. Един брат от Америка ми се, ей, законник, защо плашиш хората? Бог е любов. Викам, какво ги плашат? Ами с греховете. Ама ти не знаеш колко жесток е греха. Ти не знаеш колко жесток е тоя грех. Бог е любов, ама в греха има ли любов? Какво има в любов? Има смърт. В греха има смърт. Плаша ли? Не ви плаша. Вие имате свободна воля. Всеки да прави какво си иска. Обаче той, който не греши, какво казва апостолът? Има дързост пред Бога. А той, който е в грех, коленичи да се моли, греха му го изобличава. Съвестта го бори и той вика, ми Господи, да моля ти се, ама има ли те, нема ли те, ама има го, ама той мисли вече го нема, защото греха го мъчи и го бори. Давай. За сестра Хавина, понеже два пъти е споменал в началото, преди молитвата, още тогава чух да бъде послушна. Да, ти бъде, да бъде послушна. Да, защото той, Господ ти намира хубава работа, ама тя трябва да защото бъде послушна. Защото ти се може за, за здраве, за живото, но и обаче, освен здраве, сила, трябва и мъдрост как да ги ползваме за слава Божия и за радост наша. Вижте, защото нали тя е напуснала там тая работа. Обаче, аз и Бог е пратил там да работи, защото той има един човек, който трябва тя да му свидетел. На нея обаче работата й харесва, но няма растеж в работа. Аз ви казвам, когато бех в Кезелто, ДСО Монтажи, ме пращаха няколко пъти, за да ме ликвидират в Козлодой, в Мездра. Правиха ми разни номера, такива инцинираха ми катастрофа. И ние се молиме, и една сестра казва, Господ казва да напуснеш тая работа. Що ме толкова ти тормозат и се мъчат, напускай тая работа. И аз се молим, Господи, да напусна ли тая работа? И чувам, няма да мърдаш оттам. Аз съм те пратил там. Знаете ли какво стана резултат на това мое присъствие? Пъртовчехи, Митко Тотото, Иван Терзински, други хора повярваха, те си отидаха, но Господ ми дава свидетелство, че те са живи и са при Бога. Бог ме е пратил там тия трима души да намерят Бога и да повярват. А по това, че той ще ме опази, това е негова работа. Защото те видяха и се чудат как е възможното сега да съм жив. Нали изкачат от травайта, като ми видят и бегат, мислят, че виждат душата ми или духът. Господ ще те опази. Така и тя може би Господ е искал там, на тая работа, той има някой човек, който чрез нея да чуе Словото и да се спаси. Така и вие. Гонат ви от работата. Не бягайте. На мене ми казват, подай си молба за напускане. Няма да си подам. Знаете ли кой ме отговори? Тук, това предприятие, ще чиста туалетните и пак тук ще работи. И те ме оставиха на мир. А когато се съгласяваш с техните поръчкания,
те продължават. Викат, иже го смачкаме, иже го накараме да напусне. Нема да напусна, вие ми изгонете. Пуснете ми заповед, че ме уволня. Може би така трябва и с нея. Ако Господ те е пратил на едно место и това место е добро за тебе, той знае защо. Защото наистина можеш да станеш много голем, нали? Да си издигнеш кариера. Обаче, ако загубиш душата си, какво те пол? Давай ли? На два пъти в молитвата спомена, само че едното име не може да го чуя, за съвършено изцеление. Светелина ли спомена? Светелина, да. Значи за нея и за следващото цяло семейство на съвършено изцеление, виждам огледало. Тя се оглежда. Тя се оглежда по мирния договор и го е приела с пълна, с искрено сърце. И аз вярвам, че тази жена ще бъде изцелена. Защото, какво каза Святия Дух? Който от сърце го приеме, ще бъде изцелен от всяка болест и рак. Тя го приема с пълна вяра, че този мирен договор е от Бога. Други човеци го отхвърлиха, аз съм свидетел на тях, молиха се хиляди хора за тях и си отида. Защо? Би защото не искат да сключат мир в себе. Те мислят, че те са праведни. Праведни ли сме? Какво казва писанието? Слушах Илия Билама. Не пуша, не пия, не лъжа, не кръда. 40 години имам брачен живот с жена ми. Не съм помислил да изневера. Знаете ли, моята правда какво представлява? Мръст на дрим. Това го казал най-вече Люди. Моята правда, мили брата и сестри, е мръсна крива. Мръсна дреха. А благовест Пелев каза. А в другия превод пише малко по-така, по-специално. А човешката правда е мръсна дрипа. Дрипа, това е нашата човешка правда. И като дойдем при Бога, аз не пуша, не пия, нали, не хода по жени, това не права, еди коси, и това е нашата правда. Е какво му правите на Бога вие? Той пита, като не пушиш и не пиеш, на мене какво ми правиш? Какво ми правиш на мене, пита Господ. Като не пиеш и не пушиш, на тебе ще ти е добре, няма да те боли глава, няма да те боли стомах, той е за тебе, бе, човече. Той е за тебе. И като дойде някой човек с претенции пред Бога, че той е нещо, Господ се обръща и казва, аз не съм дошъл за праведни, аз не съм дошъл за светци, аз съм дошъл за грешниците. За грешниците съм дошъл. Давай на там. И аз вярвам, че тази жена Светелина, Господ ще изцели съвършено. За семейство, тук всичките, да? Мисля, че беше последната глава на Евангелието от Йоанна. Петър пита за Господа, то какво ще става? Господ, какво те интересува? Следвай ме! Ядим, следвай ме! Целият той дом и род да следва Господ. Брат Поличев, може би иска да ни каже нещо по въпроса, дето говори. Погодимо. Припомня си тук стихове за това, каква е нашата правда. Ако се грешаваш, какво правиш тук и в тебе? Ако си праведен, какво му даваш? И какво получава от тебе? Нечестието ти може да повреди човек като тебе, а правдата ти да ползва човек като тебе. Нищо не може да направим на Бога. Нито да му причиним нещо, нито да имаме нещо да му дадем. Какво може да му дадем? Всичко това, което ние вършим,
полза ближния. Дали го нараняваме, дали го принуждаваме, дали сме праведни, той се ползва, не Бог. Да не съгрешаваме. Ноши дадаха за някакви намерени са 30 кг злато в тях. Не знам дали сте го гледали. Еква мафия. И аз си спомних, че отдолу в Камарци имаше един човек, който работеше в Челопеч. Там има обогатителна фабрика, някаква от... Къде беше? От коя държава там? Северна Ирландия е закупила, там работят и вадат злато. В тази фабрика се произвежда, вадат рудата, провиват и той работи там в златото. И той се изхитрил, направил си една прашка, взима едно парче злато и зад оградата на фабриката. И след това отива, намира златото, обменя златото, прави си голема къща, хубава, чудесна ограда, с нощни минах подавци си ти. Обаче прави впечатление на властите, че този човек е един обикновен работник там. Партията му е гласувала доверие, нали, партия член. Обаче почва много да богатее, да живее на широко, на лево и на десно. И почва да го следат. И точно когато е замахнал с прашката, хоп, фаща му, казва и къде е златото. И той ги води, закопал го е там под... То е едно дърво, парчета злато. Съжалявам. Този човек е мъж на моя далечна родина. Умря той, умря жена му, измреха децата. А сега златото какво ги ползва? Разбирате? Разбирате ли какво става? Защо? Какво стана? Не знам. Не знам. Защо се е случило така? Защото пророк Захария говори и ние тук го повтаряме. Обаче ухото ни не чува. Ние си казваме, това се отнася, не се отнася за мен. Сине човешки, какво виждаш? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него. И ще поеде дърветата и камъните му. Кои са тия дървета? Това е потомството му. Дома на крадеца. Защото ми се обади някой. Брат Пете, не пише, да не би Юли ти да беше. Не пише в Библията, че кражбата е грях за смърт. Пише, ако откраднеш една овца, да върнеш 4 овци. Ако откраднеш вол, да върнеш 5 вола. Ако откраднеш лека кола, да върнеш 5 леки коли. Ама това е по закона. Ама не пише, че е смъртен грех. Ама пише, че носи проклятие. И проклятието влиза в човека. И ние повтаряме и повтаряме, очистете домовете си, ви мили брат. Абе, като отиде в нов дом, отново намираме такива боклуци, които носят проклятие. И брат Димитър, колко пъти го чети това? В Исус Нави, в Изход ли беше? Къде го пише? Не внасяй проклето нещо в къщата си, защото и ти ще станеш проклет и да не ти се ревне да вземеш от него злато или сребро. И като го вземеш златото и среброто, ето, ще станеш прокълнат. Ето го. Колко пъти го чете това? Колко пъти го чете? Не внасяй. Обаче ние си внасяме. Айде, тия момчета не знаят. Нали? Череп, кости, скелети,
И това го внасяш вкъщи. И внасяш дух на смърт в дома си. И после ние се молим и няма резултат. Нали, сестра Сашка знае, те съжалявам, че нейно отсъствие му казва. Отиваме, сина и лежи там, леглото е толкъв черен на отдел. Абе, кво е това, бе? Вика, това е знамето, вика на пиратите. А на сестро, ма ти християнка ли? Християнска. На твоето дете пират ли ще го прави? Какъв пират, бе? Какъв пират? И не искате да чуете. И тия неща вкарват в домовете ни проклетии. И после казва и на Исус, на вие знаете, не пипайте нищо от заклетието, защото ще попаднете под проклятие. Обаче там един взема нещичко. Какво взема? Един чип, дрехено парче, злато. Злато ли взема? Злато, нали? И какво му каза? Синко, защо го направи? И цялата армия на Израел започна да губи битки. И Господ каза, има в някое земал от заклетото. Има някое земал от заклетото. А ние вземем от заклетото, вкарваме в дома си и не само ние, ми цяла България попада под проклятие. И не искаме да го изхвърлим. Някаква маска от Мекси. Сега една сестра ми се обажда. Един някакъв богаташ, много била симпатична и решил човека да й помогне нещо, да я заведе в Америка, да отидат на Карибите, оттам в Мексико. И като отишли в Мексико, един шаман нещо и баял там, опушил я с тъмнял и с нещо, за да й върви да има късмет. И от тогава няма мир. Абе, сестро, какво правиш при тия шамани? Какво правите? Отивате там при заклетото. От любопитство да видите шамана. И като го видите, ели, други неща. Отивате в Африка, носите разни черни маски. За кой сте черни маски? Кажи, сестра. Аз прочетах тук в първото послание към Коринтяните, 6 глава, пише, тук се изброяват, кои няма да наследят небесното царство. И крадците са там. Крадците няма да влязат в небесното царство. Тук пише в 1 Коринтяни 6 глава. 5 глава от 1 Коринтяни. 6 глава. Аз мога да го прочета, ето. Нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците. Ама няма да влезнат. Ама ние си мислиме, че Господ се шегува. Нито крадците, нито сребролюбците няма да влезнат. Така пише, няма да наследят. Или не знаете, че който се съвокупява с блудница, който се съединява с Господа, един дух е с него. 6 глава казвате. Нали 6 каза? 6 глава. Да, 6. От 10 стих или 9. Кой стих? От 6 глава, 1 Коринтяни 9, 10. Нито крадци, нито користолюбци, нито пияници, нито хулители, нито грабители няма да наследят Божието царство. Ето отговора за крадците. Ама нали пише, че кражбата не е грях за смърт. Нито крадци няма да наследи. Казвай, Панчо. За сестра Йоанна. Другите мислете и разсъждават. За сестра Йоанна. За нейните проблеми в работата. Значи виждам един танк. Голям. 72-ка, те 72 най-големите, които поне познаваме в България, има и други по света. Нейните проблеми се разрешават с... Върви по черен път. Молитва. С молитва. За Калина, след като вече е поступила на новата работа, виждам един военен джип,
който върви по един такъв пресечен терен, даже няма и път, но този джип е висока проходимост и върви така през пресечената местност. Може би ще й предложат работа към войни. Да се съгласява, ако й предложат работа към войните. Нали, тя няма да става войничка да убива хора, но може да има някаква работа там. Така, и там има жени. Едва ли в армията ще взема... Защото ще каже, о, аз съм християнин, каква работа имам при войни. Обаче Господ иска да се спасяват войни. Как да се спасяват католики и християни, не иска да свидетелства на войни. Кой да им каже на тях? Не, какво каза Йоан Кръстител на войните? Какво да прави? Каза ли им, напускайте веднага службите? Задоволявайте се с заплатите. Задоволявайте се с заплатите и не се клеветете едни и други. Не се клеветете. Това е. Само, че не знам дали приемат чужденци в армиите. Тези армии. В техната армия. Трябва. Не знам. Така, за след изповедта, която правихме, виждам един свръхзвуков бомбардировач, не е изтребител, голям самолет, огромен, излит така в небето. За Стефан, който е със шизофрения, виждам летяща стрела. Може би има някаква опасност. Стрела, може би ще удари това дух на шизофрения, но бомбардировача това е, че много от молитвите ни отлетяха в небето. От молитвите ни, от отричането ни, когато са от сърце, отричам се от сатана, отричам се. От това, което говорим, е очистете домовете си. И си играйте с огън. Няма да стане с пазарлъци. Чуваш ли ми, Бойко? Очисти къщата. Ама той писател е много, не знам какъв. Какъв е този писател? Тето е толкова велик и казва, че е по-добре да сме останали в козъл, кой зъб за зъб. И сигурно ги имаш, Николай, хайто го имаш дом, нали? И ти стои там. Аз ги предадох тя. Предадох ги. Аз така разбрах, че всички писатели, които са писали след 9 септември, трябва да ги предам. Да ги махнем. Давай, там, че не я чум. Не те чум. Казва, че трябвало да махне писателите след 9 септември. Ама трябва да ги изгориш, не да ги даваш някъде. Защото могат да попаднат в други ръце. Ама как да стане на практика? Те са много. Къде да ги дадат? По-като са много, бе. Взимаш един камион и да заминават. Хората ти предлагаха, ти продължаваш. Ще легнеш на легло на края. Не казвам проклятия, но внимавай. Ние ти предлагахме да дойдем и да изфърлим всичките ти книги. Ти каза, баща ми каза, пари не мога да ти дам, но това съкровище ти дам. Това е твоето съкровище. В това съкровище има богохулни мисли. Има хули против живия Бог, които вкарват авторите и самата те под проклятие. Щом го държиш в къщата си и си съгласна с богохулство, сега чета там Свети Кирил Иерусалимски казва: ако знаете, че некой патриарх сложи на антихриста и не го изобличавате, вие сте негови съучастници. Ако знаете, че некой пастир служи на антихриста и не го изобличавате, вие ставате негови съучастници. А ние какво правим? Еми да има мир. Еми, нали, той говори нещо, което не е както трябва, ама какво да правим? Сега нека да има мир. А и ставаме съучастници. И затова църквата е на това дереже. Така ли са постъпвали първите християни? Идва некой лъжи учител и казва: няма да вярате в Исус, ще вярате в Моисей или ще вярате в Еди кой си.
И не ми за да няма, да има мир, дай да го търпим. Продължавай. Така за Александър, за съпруга и за изцерение на диабета. Виждам една полицейска кола, бяла, с полицейски лампи. Така. Полицейски за жена пък. Защо пък да не се ожени за някоя полицейка? Не знам. А може да означава, че може да се ожени за адвентистка. Сашко може да си има някаква жена адвентистка, която го харесва, да не се притеснява да се ожени за нея. Адвентистите са символ на полицайите. Давай натам. Така, за Поли и Димитър, които искат дете, преди имах видение, че държат едно малко дете, сега виждам една бяла каляска, кралска каляска, но няма коне, няма кучия, аж празна е просто бяла каляска. Само сила. Да дойде сила. За семейството на Калина, за баща и майка и баба и дядо и виждам един свещенослужител в черно расо. Така. За Мирослав, ако повярва от сърце, ще бъде изцерен. Амин. Той слуша нашите предавания. За Русица, лаймска болест. Ето. Едно малко бяло агънце виждам и после като стана въпрос на края, изповед по мирния договор. Вяра в Божия агнец, Господ Исус Христос е пролял кръвта си за твоите болести, наранени за твоите болести, за твоите грехове, вярвай, че Агнеца Божия принесе в жертва за теб. Повярвай го и ще се спасиш и цириш. За семейството на сестра Натка, за нейните роднини, които не са знаели, са носили черепи, Бог не държи сметка за времето на незнание. Само това ли? Има по-надолу изречението, но заповядва на всички човеци да се покаят. Нали? Да. Не държи време, бележка за време, но заповядва на всички човеци, не само на той и на оня. От царя до падара, на всички човеци заповядва да се покаят. Заповед. За сестра с главоболие. Черен телефон с шайба, аз го казах. Някаква връзка. Имаш ли някакво откровение да ти говори някакъв дух? Да чуваш глас? Не. Не. Това е някакъв... Имаш някаква връзка, това черен телефон е нещо окултно. Пак си огледай къщата, защото аз знам, всички казват едно и също. Не. И като отидеме от тях и се разроиме, веднага намираме работа и дето се извърши. Веднага. Огледай си дума. Това е. Благодаря на Бога за всичко, което прави в моя живот, че ме защитава, че ме пази, че това, което брат Петър каза за работата, и аз имах много жестоки атаки в работата преди известно време, а и преди това. Обаче споделих така с шефката ми, тя се разсеива, прави се неинтересна. Обаче нещата се промениха с тази колежка, която имам така търкания. Аз обаче на висок глас, така без да се гневя, и казах, викам, това, което вършиш, викаме, беззаконие. Имах сънища за нея, имах видения, че служи на дявола, че е доносник, предател и така нататък, и го казах. Тя каза, БКП, БСП, поне тя е след 10 ноември влязла в БСП, направила всичко най-хубаво в живота ми. Обаче сега не смея да кажа какво.
изобщо. Мълчи, трае и, и нещата се балансираха, така че може на най-жестокото място да се намираш, обаче Бог да те закрепи, да те укрепи. И ми е казал, сега образно казано, моето работно място струва 1 милион лева, образно казано. Доста, понеже има много хора там и има моменти, в които мога да говоря за Бога дори с часове. И дори на моите шефове съм казвал и те казват, има нещо, да, наистина, действително почувствах Божието присъствие на последното тържество, което имахме по повод годишнината на института. Моята шефка дойде и каза, почувствах Божието присъствие тук в залата. Викам, има го Господ и знай, че го има и повярвай. И съм им давал там книги и Библии и други неща. Надявам се да вярват. Благодаря на Бога за всичко това, което се случва. И за изпитанията, и за радост. Брат Недялко, за който ви казах от Италия, вика, послушах съвета ти всяка вечер, символа на вярата, всяка сутрин, символа на вярата, и Господ ме освободи от много пороци и сега съм напълно свободен. Казвам ви, пробайте и ще видите. Ето, човек е повярвал, проба, сутрин, символа на вяра. Изповяда пред целия видим и невидим свят, че вярва в това. Добре, брат Димитре, заповядай. Добър ден, слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Отсъствах някакво време. Беше много топло, но бях миналата, по-миналата седмица в Сирово. Проповядах там, служи Господне Вазия. И оттам та до Бургас, Кабрешково. И цяла седмица бях там. И всеки ден по 2-3 часа въпроси и отговори. И тега се много радвам. Ще продължим нашите размишления. Откровение 19 глава, 11 до 21 стихове. 19 глава. След това видях небето отворено и ето бял кон. И оне, който яздаше на него, се нарече верен и истинен. И съди и воюва праведно. Очите му бяха като огнен пламък. На главата му бяха много корони. И носеше написано име, което никой не можеше. Не знаеше, а само той. И беше облечен в дреха, попръскана с кръв. И името му беше Божието Слово. И небесните войски, облечени в бял и чист висон, следваха подир него на бели кони. Из устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. И той ще ги управлява с желязна тояга и ще стъпши лина на лютия Божий гняв, всемогъщи. На дрехата му и на бедрата му имаше написано име Цар на царете и Господар на господарите. После видях един ангела, стоеш в слънцето, извикайки със силен глас, каза на всичките птици, които летят посред небето, дойдете. Събирате се за великата Божия вечеря, за да ядете месата на царе и месата на хилядници, месата на юнаци и месата на коне и на оние, които ядат на тях.
дори месата на всичките човеци, свободни и робни, малки и големи. И видях зверът и земните цари и войниците им събрани да воюват против ядещият на коня и против неговото воинство. И зверът биде обовен и с него лъже пророка, който бе извършил пред него знаменията, с които измами човеците, които бяха при берега на звяра и които се кланяха на неговият образ. И те двамата бидоха хвърлени живи в огненото езеро, което гори с жупел, а останалите бидоха избити с мече на яздещият на коня и всички, които и мечът, който излизаше от устата му, и всичките птици се наситиха от месата им. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който вече преминава. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме. Моля да си ръководи нашите размишления и онова, което научим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот, за да изпълняваме твоята воля. Най-сърдечно сме благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления. А възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и цървото вечни векове. Благодарим ти за Святия Дух, който си направи, изпратил да ни ръководи, наставлява, назидава и заобличава да растем благодат. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна. И сме дошли пред твоя дом, да дадем хвала на твоето име, да ти се поклоним с дух и истина. И ти се молим, Отче благи, да провиш благост, милост към всеки един от нас. Ние сме дошли такива, каквито сме, с нашите болести, с нашите немощи, с наши купни желания. Но ние сме дошли в името на твоя възлюбен син. И ти се молим да дадеш сила на немощите, да дадеш здраве на болните, да дадеш сила на немощите, да не ръководиш и всичко това, което вършим, да бъде за прослава на Твоя. Благослови домовете на Отче благи. Особено ти се молим за тези домове, които са разделени и на неблизки на сърцата си. Наши синове и дъщери, майки и бащи, съпрузи и съпруги, наши роднини, които са далече от Теб. Ни желаем тяхното спасение. Ни се застъпваме за нашия народ, Отче благи. И ти се молим да заличиш греховете ни, да простиш престъпленията. Съжаляваме за всичко, което сме вършили. Ние сме люди, които сме противни на твоето воля, които сме говорили нечестиви дела, които сме съпротивлявали на твоето благост. Люди, които сме преследвали твоите свети. Люди, които сме разрушавали твоите домове. Люди, които сме злословили твоето име. Люди, които сме произведали и продължаваме да произвеждаме оръжие, с което се пролива кръв. Отче благи, това е грехът на народа. Но ние се застъпваме за нека. Господи Исусе, ние сме част от твоята църква.
но ние сме части от този народ. Ти си ни поставил да живеем между този народ и ние се застъпваме за него. И ти се молим да излезеш, да излезеш този дух на моление, на покаяние, да осъзнаем състоянието и да се обърнем към теб. Да наистина да настъпат освежителни времена от Господнето лице за начина. Благодарим ти за всичко. Слава на имя. Амин. Амин. 19 глава. Точнее се говори как Господ започва да изчиства земята от всичките нечисти и мърсоти, за да установи своето царство. До този момент противниците на в този свят на Господ Исус олицетворени като Вавилон и църквата, лъжи църква, бяха премахнати Вавилон съборен, но тук вече небето отворено и сам Господ Исус Христос слиза със своята армия. Къде се насочва той? В Армагедон. Там, където са събрани нечестивите. Там, на тая Йосафата долина, като се казва, че скрос Господ, че се съди с народите. Там, защото там са събрани всички нечистици. И чрез пророците Бог казва, разделиха земята ми. Всички народи, които са завладали нещо от това, което принадлежи на Израил, е земено с насилие. Разделиха, казва, земята ми. И ще носят последствията си. Там са събрани тези войски, които се съпротивяват. Отделно нечестиви човеци, които са замърсавали земята. И те ще отговарят за това. Така пише Божията слава. Всичко това, което е вършено от човеците и е противно на Божията воля, всичко ще бъде наказано и ще носи наказанието си. И Христос се отправя именно там. Армагедон, голямата битка, която ще става, когато всички нечистици ще бъдат унищожени. Именно това казва ангел. Събирайте се, да едете меса на човеци, на царе, на управници, на всички, които са вършили нечистиви дела. И две личности биват направо отправени живи, къде огненото езеро. Това е втората смърт. Христос говори за това огнено езеро. Пъкълът. Огнят, който гори и не угасва. Христос не говори за ада. Христос говори за пъкъла. За вечният огън. Те личности отиват направо там. Лъжепророкът и звярат. Още не е дошло време за змеят. Той ще бъде в следващата глава, се говори за нея как ще бъде унищожен. Но тук лъжепророкът и звярат бива направо хорени в огнето езеро. Няма да чакат да им се отчете присъда. Те направо получават тази присъда. Зато още не. Това става преди да се издигне големия бял престол, когато ще бъде окончателно занесена присъдата. И сега адът е именно предварителен арест, когато нечестивите чакат големи бял престол, когато ще се получи съответно да присъдам. Защото наказанието ще бъде различно. Но то ще бъде произнесено в този голям бял престол от Бога.
Защо ще бъде наказанието? Защо и греховете са различни? Бог е справедлив във всяко отношение. Защо казвам, че греховете са различни? А Христос ги степенува. Не аз. Той ги казва. И наказанието ще бъде различно. И грехът е различен. Има по-малък грех и по-голям. Това казва Христос, когато се разговаря с Пилат. Какво му казва? По-голям грех има този, който те предал на мен. Ти върши грех, ама по-голям грех е този, който те предал на мен. Значи Христос ги степено. И наказанието ще бъде именно малко и голямо. Горкот и вица и дългоркот и пърнуме. Ако в Тирисидон се бяха извършили тези знамени, те отдавна биха се. Но наказанието на Тирисидон ще бъде по-малко от вас. Ето степините. Затова тези люди, тези личности биват направо хвърлени в гената, огният пъкъл. Именно затова Христос предупреща. Да внимаваме, да не отидем там. Да се покаем, да го обичаме. Какво очаква от Бог? Човеците не се покаяха. Въпреки тези чудеса, наказания, които даваш през тези разните тръби, чашите, люди не се покаяха. И понеже не се покаяха, идва окончателната присъда. Какво значи огненото езеро? Христос употребява много образи, които са известни на евреите и на иерусалимските жители. Огненият пъкъл. Гената огнена. Огненото езеро. Какво са знали евреите за това, за тази гена? Какво знаем ние това, което е ставало в Израиле? Близо до Кедронското е, до Кедрон. Кедрон е поток, който минава и разделя Елеонския хълм с височината, на която е изграден храмът. Там, близо до този Кедронски поток, е Еномовия дол. Нивата на Еном. И там се използва тази нива на Еном да се изхвърлят умрели животни и за да се предотврати разнасянето на тази миризма от това място, болести, един цар заповядва да се запали. И постано там гори, що постано се хвърлят в това сметище животни, умрели или убити, и да се предотврати разнасянето на болести, се запава и постоянно гори. И затова Христос взима този образ, който е известен на евреите. Каза, ако някой съгреши против брат и го нарича какво? Рак. Лъжец. Рак. Или безумен, бива виновен за гената огнена. Значи там ще бъде хвърлен човек, който върши престъпление и който унижава човеците и ги приравнява с животите.
бива приравен с тези лешове, които биват хвърлени и постоянно горят. В България има едно такова сметище. То е между Пазарджик и Пещера. И там постоянно се пуши гори в сметище и свърля се постоянно. Гориво има постоянно и си постоянно гори. И тук е за това, Христос казва, огънят не угасва. Постоянно си гори. Защо? Постоянно има гориво. И именно това се бъде огненото езеро, което нечестивите ще бъдат хвърлени. Нечестивите човеци са гориво за святият Бог. Божията святост изпълва навсякъде. И грешникът нечистив, който не е очистен чрез кръвта на Господ Исус, е постоянно горил в допир с Божията свят. Бог е огън поезда, що изгаря грехът. И аз съм грешник, вечен грешник, който не се е покаял. Какво ще става? Ами постоянно ще бъда в допир с Божията святост. И гори. Огънът гори постоянно и не изгасва, защото има гориво. Именно това, в това огнено езеро, биват направо хвърлени лъжепророкът и вярат. Бог очиства всичко, за да установи своето царство. И така подготвя земята за Святото Божие царство. А ние сме призвани в това царство. Ние сме в царството. Зато сме приели Христос. А Той е царът. Ние сме го приели за наш цар. И ние сме в царството. И когато трябва да царуваме в това царство, Бог очиства земята. Специално отношение има за смеете. Сада. Следващият път продължаваме 20 глава и там ще видим какво става с смеете. Бог да ни благослови. Ние сме в царството, но трябва да се обхождаме като царе, не като професи. Ти си царски си. Трябва да представя царят. Царят е Господ. Исус, ти си Негов пълномощ. Представител на тази си царски син, царска дъщеря. Действаш като представител на царят, на царете. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за словото, което си ни дал да се поучаства. Мой Боже благи, благослови всеки един от нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вечността. Амин. Имам един въпрос. А небесния Иерусалим, Божието царство... Ще дойдем до него. Да не предваряме нещата.